Първо правило на хигиената, рече Гаврил. Ако не можеш сам да се надушиш, значи е дошло време за баня. Спряхме, за да ядем, а тъй като вече не ни е останало никакво месо, поне можем да дадем на хората един час почивка. Следва и онова поточе там. Недалеч нагоре по течението му има водопад. Може да ти осигури малко усамотени. Няма ли да докладваш? След като си изкъпеш, Тамас се взря в него. Гаврил не приличаше на човека, когато беше срещнал преди толкова много години. Якола от Пенсбрук беше строен, ведър и гладко избръснат тип с широки рамене. Гаврил беше натрупал доста килограми през времето си в планинската стража. Прилягаха му, а и щяха да му послужат да оцелее дълго след като гладът надвиеше всички останали. Фелд се засмя на черния си хумор. Сериозно говоря. Рече Гаврил. Тамас се изправи на крака. Нямаше как. Някакъв неочакван момчешки импулс го накара да отправи неприличен жест по посока на Гаврил, подир което Фелдмаршалът закрачи по протежение на колоната. Войници, слепнещи от под униформи, бяха налягали край пътя. Никой не отдаде чест, но Тамас не обърна внимание. Някъде в далечината двама се сбиха. Сържантът им бързо ги разтърва. С завръщането на глада се появяваше и предишното раздразнение. Нещата те първа щяха да се влушават. Сред студената вода на планинския поток бяха нагазили няколко десетки от хората му, за да се измият. Тамаз ги подмина и продължи нататък. Поточето се спускаше през дере с стръмни склонове. Дърветата над тях растяха още по-нависоко, извисявайки се на стотици стъпки над главата му и го караше да изпитва лека клаустрофобия отвъд, ручият правеше завой. Бученето на вода ставаше все по-силно. Той спря и огледа върха на дерето. Мястото беше крайно неподходящо. Цяла войска можеше да се приближи незабелязано до него, прикрита от шума на водопада. Благодарение на постовете обаче, разполагани при всяко спиране, никой не можеше да се приближи на четвърт миля от колоната, без да бъде забелязан. Отвъд за воята Мас откри че малкият вир вече е заед. Голият до кръста Олем стоеше на газил във водата и извърнал лице към строите на водопада. Фелдмаршалът пристъпи по-близо, при което поздравът замръзна върху устните му. Влора стоеше под водопада заедно с Олем. Беше напълно гола, захвърлил униформата и снарежението си на брега на вира. Олем бе заровил ръце в тъмните и коси и ги разресваше. Тя каза нещо и Олем се засмя. Влора се обърна с лице към него и притисна тялото си към неговото. Тя разтвори устни и Олен приведе глава към нейната. Очите й примигнаха око корено. Словко движение Влора заобиколи Олем и се извърна с гръб към Тамас. Олен промърмори нещо и хвърли плах поглед към фелдмаршала. В следващия момент телохранителят енергично се заеда мия е косата си. Какво има? Нечия ръка тупна Тамас по рамото не си ли виждал гола жена? Гаврил го подмина и пристъпи към Вира, събличайки ризата си. Тамас се опомни и безмълвно благодари, че не подскочи от неочаквания допир. Осъзнал, че не е благоприлично да се взира по подобен начин, с зачервено лице, той се доближи до водата и започна да сваля униформата си. Влора излезе от Вира и бързо започна да се облича. След няма и минута Тамас, Гаврил и Олен вече бяха сами не знам дали знаеш, обърна се Гаврил към Олем и хвърли униформата си върху крайбрежните камъни. Но по принцип е редно човек да си събуе панталона, когато се къпе. Олем прочисти гърло и се засмя смутено, като хвърли бърз поглед в посоката, в която беше изчезнала Влора. Гаврил се засмя с цяло гърло. Голяма красавица. Разбирам защо ги беше оставил нахлузени. От свойското му ръгване в ребрата Олем едва не се преви. Телохранителят му отправи крива усмивка, но след като хвърли поглед към Тамас, усмивката му изчезна. Влора беше годеница на Таниел, обясни Тамас. Поне до началото на това лято. Той се взираше в Олем. На какво бе станал свидетел преди малко? На нещо отдавнашно или на случайна среща? И да беше забелязал напрежението, Гаврил избра да го пренебрегне. Но вече не е сгодена за него. Нали така? Той сви огромните си рамене. Хубавицата си е хубавица. Това, че е свободна, е само бонус. На моменти забравям. Привичките ти. Спрямо жените. Гаврил се обърна с цялото си тяло към Тамас, без да се смущава от голото си тяло. Явно забравяше и онези 17 годишни аристократки, които се опитваха да оплетат най-желания Ерген в девете, подир смъртта на Ерика. Преди да отидем в Кес. Колко от тях си катурнал? Тамас беше забравил за къпането. Той стисна куртката си в една ръка и процеди през зъби. Мари си приказките, Якола. В някакъв момент Олем бе напуснал вира, беше взел ризата, куртката и пистолета си от земята и вече се изнизваше надолу по течението. Още не съм приключил с теб, Олем, каза Тамас. Олем застина. Капчици вода проблясваха в пясъчно русата му брада. Гавриловият месест пръст бутна Тамас в гърдите. Ти самият далеч не си девственик, Тамас. Аз си спал и с сестра ми. Това ми дава правото да се изкажа. Тамас сведе поглед към пръста на Гаврил, като сериозно обмисляше дали да не го струши. Какво, по дяволите, си въобразяваше да му говори по такъв начин? Пред свидетели Тамас би се принудил да му даде урок. В настоящата ситуация му се искаше да го прасне в носа. Ако се стигнаше до бой, Гаврил притежаваше повече сила и по-голяма тежест. Но бързината беше на страната на Тамас, а ако имаше и Барут, всичко се предрешаваше. Можеше, той се сепна. Намираше се дълбоко във вражеска територия, преследван от армия, четири пъти по-голяма от неговата и всичко, което искаше, беше отново да се почувства чист преди следващата битка. А какво правеше той? Гаврил не беше негов враг. Един бърз поглед през рамо му показа, че Олем все пак си е отишъл. Прекалено голям сухар си, Тамас, каза Гаврил. Тамас преметна униформата си на един штръкнал корен и пристъпи под водопада. Първоначалният шок от съприкосновението с водата секна дъха му. Беше ледена, все още носеше хладината на планинските върхове, извисяващи се на изток от тях. Велики Крезимир. Фелдмаршалът почувства, как раненият му крак се вцепенява. В стражата съм се къпал с далеч по-студена вода, каза Гаврил. Тамас гледаше надолу по течението, където бе изчезнал Олем. Влора беше сгодена за моята ниел. Не е изключено той да е мъртъв. Няма да допусна. Годежът е бил развален. Прекъсна го Гаврил. Ти самият ми го каза. Гледай напред. Ти колко пъти си се забавлявал зад гърба на Ерика? Нито веднъж, отвърна Тамас. Гласът му беше по-студен и от водата в потока. Гавриловата гримаса показваше, че не вярва и на дума отказаното. Той отвори уста, но Тамас го изпревари. Хайде, давай, усъмни се в честа ми, подкани Фелдмаршалът. Няма да говоря повече за това. Радвам се. Сега кажи каквото имаш да докладваш. Кезианците са изостанали на почти 8 мили от нас. Някои от блокадите ти са свършили работа, други – не. Тук пътят позволява на конниците да яздят единствено по двама, така че тяхната колона се проточва с мили назад. Навсякъде гъмжи от техни разузнавачи, които търсят преки пътища. Казал съм на хората си да стоят на штрек за малки групи, опитващи се да ни нападнат във фланг, но за сега най-големият ни враг е липсата на храна. След колко време ще стигнем крезимирови пръсти? Тамас отърка пръсти в мустаците си. Лицето му плачеше за бръснене. Шест дни. Добре. Във връзка с това имам лоши новини. Тамас въздъхна. Точно каквото се надявах да чуя. Кезианците са изпратили кирасирите на запад към равнините. Това са 5500 души тежка кавалерия. Времето, изгубено в заобикалянето на Юндора, ще го наваксат в равното. Ако съм преценил правилно, ще стигнат пръстите приблизително по едно и също време с нас. От последния път, когато ги прекусявах, продължи Гаврил, помня, че между гората и първата река има около миля открито пространство съвсем голо и равно място. И отвъд него има тесен дървен мост. Идеалното място да ни пленят. Именно. Тамаз затвори очи в опит да си представи терена. 13 години бяха изминали, откакто бе минавал от тук за последно. Трябва да ги разбие. Моля, да разбия частите им. Не мога да позволя кавалерията им да ни преследва чак до Делив. Дори да им се изплъзнем при мостовете, те ще ни причакат на север. Сред тамошните плата няма да имаме никакъв шанс срещу три кавалерийски бригади. И как ще разбиеш толкова голяма кавалерия? Ти имаш само 11 000 души. И преди съм те виждал да вършиш чудеса, но това е отвъд възможностите ти. Тамас се отдръпна от водопада и грабна униформата си. Нахлузи панталоните си върху мокрото си тяло. Ще напредваме с двоен ход. Така ще стигнем реките за 4 дни и ще имаме време да се подготвим. Не можеш да маршируваш 4 дни с двоен ход на празен стомах. Тамас не му обърна внимание. Вземи 20 от най-умелите си ездачи и тръгнете пред нас. Вземете и резервни коне със себе си от онези, които пленихме. Мислех, че ще ги убием, за да имаме прясно месо. Убийте ги, когато пристигнете. Искам да унищожите моста. Гаврил излезе от вирчето и тръсна голямата си глава. Навсякъде се разлетяха пръски. Приличаше на мечка, ловяща риба в реката. Да не си се побъркал? Попита Гаврил. Имаш ли ми доверие? Гаврил се забави няколко секунди повече от допустимото. Да? Унищожете моста, заколете конете и започнете да сколавате салове. Под клетва забрани на хората си да говорят за мисията. Щом ви настигнем, Версията ще е, че мостът е бил отнесен от водите и вие сте били изпратени напред, за да строите салове. Надявам се да имаш адски добра причина да разрушаваш този мост, преди да сме го прекусили, каза Гаврил. В противен случай, моите хора ще ме обвинят, че се опитвам да убия всички ни. Тамас облече куртката си. Върви! Вземи със себе си хора, на които имаш пълно доверие. Той закрачи обратно. Оставил Гаврил да се облича. Подвикването му го спря. Тамасе, опитай се да не докараш смъртта на всички ни. Техника за запаметяване Барет, глава 19. Чудил ли си се, каза Таниел, защо генералите толкова настояват да отстъпваме? Той седеше край леглото на полковник Етан в една малка, закътана странно приемница в град Роан, на около две мили зад фронтовата линия. Градът беше спокоен макар че глухият тътен на артилерията се чуваше и тук, напомняйки на Таниел за протичещата без тях война. Етан лежеше облегнат на купчи на пухени възглавници. Пред вратата дежуреше медицинска сестра, а през целия ден прииждаха гренадири, дошли да посетят командира си и да отнесат нарежданията му. Единствено висшите офицери можеха да очакват подобни грижи, разбира се. Таниел знаеше за неколци на пехотинци, получили сходни наранявания. Повечето от тях бяха умрели след няколко месеца, забравени. Барутният мак наблюдаваше приятеля си с крайчеца на окото си и нанесе няколко штрихи в скицника си, очертавайки масивната челюст на полковника с въглен. Етан беше отказал да освободи поста си, като бе заявил, че все още може и ще ръководи своите гренадири, дори ако му се наложеше да го прави от инвалиден стол. Носеха се слухове, че генерал Хиланска все пак ще го принуди да подаде оставка. Таниел се надяваше да не стане така. Командването на бригадата бе единственото, което крепеше духа на Етан. «Отстъпваме», каза полковникът, «защото кезианците винаги се оказват прекалено много». Той потопи пародръжката си в мастило и довърши започнатото изречение в документа пред себе си. По-рано, когато Таниел извади скицника си, Полковникът беше започнал да вика и да сипе проклятия. Сега, изглежда, правеше всичко по силите си да игнорира факта, че Таниел го скицира. Таниел изучаваше лицето на Етан, а умът му се намираше другаде. Нещо в сигналите за отстъпление го тормозеше. Всеки път, все същото. Ти познаваш историята на Тамасовите кампании не по-зле от историците. Колко пъти е заповядвал отстъпление? Седем ако не се лъжа. А в колко сражения е влизал? Стотици. А колко пъти отстъпвахме пред кезианците през изминалите няколко седмици? Етан въздъхна, остави перодръжката и разтърка очи. Таниел, какво значение има? Генералите нямат избор. Ако отстъпят, търпят известни загуби. Ако не отстъпят, рискуват да изгубят всичките си хора. Ами ако някой от генералите си сътрудничи с врага, – размишляваше гласно Таниел. И всеки път нарежда отстъпление преждевременно. Подобни обвинения са изключително опасни. Тамас вярваше, че има предател. Етан го прекъсна. И беше прав. Той сам хвана негодника. Шарлемунд ще си остане на топло до края на дните си, без значение какви заплахи отправят църквата. Възможно е да не е хванал всички предатели, тихо каза Таниел. Тамас лично е подбирал тези генерали. Всички те са го подкрепяли години наред, включително и в преврата, с което поеха особено голям риск, в случай на провал ги заплашваше смърт на присъда по обвинение в държавна измяна, а шансовете за успех далеч не бяха обещаващи. Всички тези хора са опитни и верни. Таниел загреба щипка Барут и го вдиша. Беше му трудно да се съсредоточи. По-рано няколко прашинки от черния прах бяха достатъчни да изострят ума му, ала напоследък се нуждаеше от все повече и повече. Барут. Второто нещо, което го притесняваше. Имаш ли достъп до складовата статистика? Попита Таниел. Етан приключи поредната заповед и я остави на масичката край леглото си. За моя полк, със сигурност. Не се интересувам само от твоя полк, а от цялата войска. Можеш ли да ми осигуриш тези сведения? Ще трябва да се възползвам от определени връзки. Направи го, Етан, при Защото в момента горе от желание да ти правя услуги. Моля те, каза Таниел, докато скицираше раменете му. Защо? Върти ми се нещо в главата. Просто искам да видя колко Барут изразходва армията. Добре, с въздишка се съгласи Етан ще видя какво мога да направя по въпроса. Той замълча и през последвалите минути се чуваше единствено стърженето на перото му. Полковникът изглеждаше напълно потънал в работата си. Подираняването си се беше потопил изцяло в административните тънкости. През последните три дни не беше спрял да преглежда продоволствени отчети, справки за числеността на новобранците и досиетата на хора, подходящи за повишение. Таниел се радваше, че приятелят му си е намерил занимание, което да ангажира мислите му. Звукът от перото на етан внезапно спря. Откъде кезианците са намерили толкова много черни пазители? Попита той. Нали баща ти имаше, има затруднение с намирането на магове? Не мога да ти отговоря със сигурност, каза Таниел, докато удебеляваше контурите на брадичката. Самият той също си беше задавал този въпрос. На всеки две години кезианците прочистват провинциите си от барутни магове, а междувременно правят и чести изненадващи проверки. Тама смяташе, че кезианците отвеждат барутните магове, за да ги екзекутират. Не е получавал сведения, които да загатват друго. Етан замислено допря перодръжката до листа. Мислиш, че в действителност само са ги държали в плен. Да, рече Таниел. Населението на Кес е много по-голямо от Адранското, което отчасти обяснява бройката. И мисля, че Крезимир има пръст в превръщането им в черни пазители. Не може да е съвпадение, че тези уроди се появиха по едно и също време с него. Полковникът отново започна да драска по хартията, но миг по-късно спря. О, каза той, имам нещо за теб. Така ли? Етан извади сребърната бакера и му я подаде. Чух, че си изгубил своята в планината. Реших, че ще се зарадваш. Таниел отвори капачето. Върху вътрешната му страна имаше гравировка. На неубиваемия Таниел двустрелни. Неубиваем! Присмя се барутният мак. Така са започнали да ти викат момчетата. Това е нелепо. Всеки може да бъде убит. Таниел протегна табакерата обратно към етан. Не мога да я приема. Полковникът се закашля. Облегна се назад, притиснал ръка към ребрата си. Ще я вземеш, упорито леке такова, или отново ще започна да ти крещя, че си страхливец. Ти и онова твоя момиче ни отървахте кожите тогава. Тя не е мое момиче. Етан и сум тя. Нима. Слуховете говорят друго. Таниел. Етан сведе поглед към ръцете си. Не бива да ти казвам това, но отщаба възнамеряват да ви разделят. Смятат, че за духа на войниците е неблагоприятно един герой да се размотава с дивачка. Не ми казвай, че и ти разсъждаваш като тях. Наежи се Тънил. Той нямаше намерение да слуша подобни глупости. Етан повдигна помирително ръка. Виждал съм те как я гледаш. По същия начин, по който преди гледаше в Лора. Той свира мене. Аз не те съдя. Просто те предупреждавам за слуховете. Таниел си наложи да се успокои. Начинът по който беше гледал в Лора. Това беше почти толкова нелепо, колкото и званието, лепнато му от гренадирите. Какво да направя? Няма да я отпратя. Ожени се за нея. Таниел се засмя и поклати глава. Това пък беше съвсем нелепо. Говоря напълно сериозно, продължи Ятан. Е Онези от Генералния щаб могат и до утре да проповядват за морал, обаче ако става дума за твоята съпруга, ще трябва да се примирят. Той отново се закашля, този път по-продължително. Трябва да щедиш силите си, каза Таниел. Лицето на приятеля му беше пребледняло като хартията в скицника му. По край часовете, прекарани в разговор, барутният маг бе забравил за сериозността на нараняванията му. Изтързаният вид на Етан изведнъж му припомни за това. Трябва да изпратя още заповеди. Почивай сега. Таниел изтръгна хартията и парото от ръцете му и ги остави до леглото. До тях остави и табакерата, след което се отправи към вратата. Таниел. Да. Етан повдигна табакерата и му я подхвърли. Барутният мак я улови с една ръка. Вземи я, каза полковникът иначе ще заповядам да те разстрелят. Добре де, добре, ще я взема. И Таниел затвори вратата след себе си. Капоел го чакаше в коридора, седнала кръстато на пода до сами вратата. Работеше над една от восъчните си фигурки. Тя я прибра и се изправи на крака. Нищо в изражението й не показваше да е чула казаното от етан за нея. Можеш ли да му помогнеш по някакъв начин? Попита Таниел. Отговори му леко поклащане на главата й. По дяволите, Пола, ти на практика ме върна от гроба, а за него не. Тя повдигна пръст, челото й се сваси в гримаса. Таниел помисли, че тя може и да продължи, но вместо това Капоел се обърна и се отдалечи. Той я последва надолу по коридори и през голямата зала където ранените войници разговаряха и отпиваха ефтино вино в очакване да бъдат изпратени в къщи или обратно на фронта. В цялото помещение цареше мрачна атмосфера. В един от аглите, сама, седеше жена с отрязан под коляното крак. Тя стенеше тихо, самотен вой, който всички се опитваха да игнорират. Времето навън не подобри настроението на Таниел. Небето се въсеше от една седмица насам, всеки ден по-неприветлив от предишния. Вчера вечерта рамя ситен дъждец, колкото да направи тревата хлъзгава, а битката още по-опасна. Таниел спря пред прага на хана и обмисляше дали да не се върне за едно питие преди да поеме обратно към фронта. Двама войници се приближаваха на среща му. Тежките стоманени пики и зелените им кантове, както и емблемата, изобразяваща кръстосани палки на фона на планина, отдалече издаваха принадлежността им към военната полиция. Съвпадение, почуди се Таниел, или го бяха причаквали. Капитан Таниел двустрелни, какво има? Трябва да дойдете с нас, сър. Определено го бяха причаквали. По чие нареждане? Заповед на генерал Кет. Нямам такова намерение. Таниел отпусна ръка върху дръжката на пистолета си. Наредено ни е да ви арестуваме, сър. Арест. Нещата отиваха прекалено далеч. Възоснова на какви обвинения? Ще научите лично от генерала. Единият от тях пристъпи напред и хвана ръката на Таниел. Таниел се отскубна. Дръж си ръцете далеч от мен. Отлично зная какви права има адранският двойник. Или ми казвате обвиненията – или се праждосвате. Таниел долавяше, че двамата нямат и прашинка бърот в себе си. Бяха дошли подготвени. За него? Или? Полицаят отново го дръпна за ръката, сякаш имаше на среща си някакво непослушно дете. По-добре да ни последвате без много шум. Заповядано ни е да доведем и момичето. Къде е тя? Наистина, къде беше отишла Капоел? Таниел се огледа, като отново освободи ръката си от тази на полицая. Елате с добро, сър. Не ни принуждавайте, да. И умрук на Таниел го оцели право в брадичката и го повали на земята. Другият военен полицай наклони пиката си и заплашително направи крачка напред. Таниел пристъпи в страни, сграбчи дръжката на пиката и дръпна рязко. Мъжът залитна напред, право към пресрещналия слепоочието му песник. Другарят му вече се изправяше на крака и замахваше, почервенял от гняв, задето е бил повален с един изненадващ удар. Той се извисяваше с една глава над Таниел и беше с 20 на килограма по тежък Барутният мак улови умрука му и стовари противоположната си ръка в лакътя. Чу се пукот, струшената кост штръкна, блик на кръв. Болезненият рев на полицая привлече повече внимание, отколкото на Таниел му се нравеше. Той го остави да се свлече на земята и бързо закрачи обратно към фронта. Да го арестува. Генерал Кет имаше наглоста да го арестува. Изглежда, Таниел беше единственото, което стоеше между кезианците и Адопещ. Беше убил половината от останалите им привилегировани, с което бе предоставил видимо преимущество на наемниците от крилете на Адом и беше останал без свободно място за резки върху приклада си толкова много от противниците беше убил. Скоро Капоел се присъедини към него. В един миг крачеше сам, стараещ се да не обръща внимание на погледите на онези, които бяха станали свидетели, как бе струшил ръката на военен полицай, а в следващия тя беше до него, крачеща сякаш нищо не се е случило. Къде изчезна, по дяволите, Капоел не отговори. Таниел скръцна с зъби. Мамка му, един от генералите бе издал заповед за задържането му. Рано или късно щяха да го арестуват. Какво можеше да стори той? Да изпотроши ръцете на цялата военна полиция. Ако се появят отново, пак се скри така. Не искам да попадаш в мръсните им лапи. Тя кимна. С приближаването си към фронта Таниел е почувства как увереността му се завръща. Променил първоначалните си намерения, той се насочи към готварницата откри търсеното в третата платнена столова, в която надникна. Майстор готвачът Михали стоеше сам и броеше бъчви, стиснал къще въглен в едната си ръка и някакъв лист в другата. Дългата му черна коса беше стегната на опашка. «Добър вечер, Таниел», каза Михали, без да се обръща. Таниел, който тък му пускаше платнището зад себе си, застина. «Познаваме ли се?» «Не», но с баща ти сме приятели. Заповядай. Предпазлив, Таниел не се отзова на поканата, а остана на мястото си. Вмъкналата се подире му Капуел безгрижно се настани върху една от бъчвите въгъла. Тама се мъртъв, каза Таниел. О, не говори глупости. Ти не вярваш в това. Постепенно свиквам с тази мисъл. Михали все още не беше се извърнал с лице към него. Но дори в гръб неговото излъчване караше Таниел да се съмнява в решението си да дойде тук. В него имаше нещо особено. Може би някаква миризма? Не, нещо по-неуловимо. Някакво мимолетно усещане за нещо познато. «Тамас е жив и здрав», каза Михали. Устните му се задвижиха безмълвно, а пръстът му се местеше, докато преброяваше бъчвите в един от тъглите на палатката заедно с по-голямата част от хората си. В момента ги преследват три кавалерийски и шест пехотни бригади – Таниел и Сумтя. И откъде знаеш всичко това? Все пак съм прероденият Адом. Значи наистина твърдиш, че си Бог. Михали се обърна с въздишка и вписа още нещо върху листа си. Имаше пухкаво, издължено лице, загатващо за присъствието на дранска и розваланска кръв. По бялата му престилка личаха петна от брашно и кръв, а на едно място върху гладко обръснатата му челюст се беше залепила обелка от картоф. Нима е толкова трудно за вярване. Ти си се опитал да убиеш един бог. Видях как Кразимир се спуска от облаците. Видях лицето му. При вида му цялото ми същество усети, че има насреща си Бог. А ти? Таниел замлъкна в очакване на неизбежния гневен изблик а аз изобщо нямам вид на Бог. Вместо да се обиди, Михали се смееше. Да, Крезимир винаги е бил по-добър в пресъздаването на небрежно величие. Баща ти повярва възоснова на неща, които видя със собствените си очи. Степ, струва ми се, е необходим по-пряк подход. Михали пристъпи към него и протегна ръка към главата му. Неочаквано спря и рязко я отдръпна. Таниел забеляза, че ръката на готвача е започнала да трепери. Разрешаваш ли? Обърна се Михали към Капуел. Тя отвърна на погледа му, очите й го предизвикваха да опита. Михали отново протегна ръка към Таниел. Десницата му трепереше все по-силно и по-силно, докато се приближаваше, сякаш пресрещната от някаква невидима сила. Най-сетне пръстите му докоснаха кожата на Таниел. Сред мислите на Таниел пламна искра. Сетне сякаш самата Вселена се разгърна пред очите му. Векове прелитаха в рамките на миг, за да се влеят в спомените му. Таниел видя как Крезимир за първи път стъпва на тази земя. Видя как Богът призовава братята и сестрите си да му помогнат за основаването на девете кралства. Зърна хаоса на помрачаването и неумолимия поток на времето. Цели човешки животи прелитаха за частица от секундата. И тогава образът изчезна. Таниел се улюля задъхано. Преди няколко месеца Капоел бе сторила нещо подобно с него. Тогавашното видение го бе покъртило до основи, макар да обхващаше само мигове. Преживяното току-що обхващаше две хилядолетия. Трябваше му известно време, за да дойде на себе си. Когато се опомни, каза «Ти наистина си Бог». В гласа му този път нямаше никакво съмнение. Бог е интересна дума, отвърна Михали и отново пристъпи към инвентаризацията си. Той драсна черта върху хартията си и се заеда брои чували с лук. Тя загатва за всемогъщество и всезнание. А аз, мога да те уверя, не съм нито едно от двете. Какъв си тогава? Веднъж Бо му беше обяснил, че боговете не са нищо повече от изключително могъщи привилегировани. Но как можеше Михали да е нещо различно от Бог, предвид тези спомени? Семантика. Михали вдигна ръце. Нека приемем, че действително съм Бог, тъй като в момента нямам настроение за теософски спорове. Предполагам, че и с теб е така. Моля те, седни. Михали небрежно повдигна една бъчва с вино и я постави до Таниел, след което се отдалечи да донесе друга. Таниел направи опит да помръдне бъчвата съвсем малко. Не можа, той се навъси и повдигна очи към Михали, докато го твачат донасяше бъчва за себе си и за Капоел. Капоел небрежно докосна ръката на Михали. Да ги нямаме такива, момичето ми, с бащински тония окори Михали и внимателно докосна пръстите й. Проблесна огън и Капоел отскочи назад, като задуха пръстите си и се намръщи към Михали. Косъм ли се беше опитала да отскубне от ръката му, Михали се настани на своята бъчва за разлика от братята и сестрите ми, аз реших да не напускам този свят подир основаването на девете кралства. Останах скрит, разбира се, но не спирах да се уча. Михали занесено се взираше в нещо, видимо само за него. Далечните звезди са красиви и интересни, но тукашните жители ми се видяха тъй разнообразни и смайващи, че не можах да се откъсна от тях. Той погледна към Капоел. Изучавал съм коснооките. Незадълбочено. Посещенията в Динис и Атраста ме изтощават. За мен е уморително да се отдалечавам от Адро. Нямам представа как Крезимир и останалите напуснаха планетата. Винаги ме наричаха Домошар, заради това, че не исках да изследвам космоса. Както и да е, магията на коснооките е невероятна. Тъй различна от нещата, които Крезимир и останалите могат да си представят. Ти, малка моя, си наистина ужасяваща. Притежаваш толкова потенциал. Самият Михали нямаше вид на ужасена. Напротив, изглеждаше заинтригуван. Майстор готвачът се обърна към Таниел. Ами барутните магове. Крезимир нямаше как да предвиди това. Все пак барутът бе изобратен стотици години подир заминаването му. Михали потупа брадичката си с пухкавия си пръст. Той полудява, да знаеш онзи омагиосан от коснооката куршум, с който го простреля в окото, така и не беше изваден. Останал е в мозъка му и му причинява невероятна болка всеки ден. Таниел откри, че устата му е пресъхнала. Крезимир, един бог, губеше разсъдъка си заради него. Той знае ли кой го е прострелял? Струва ми се, че да. Това, което ти стори на върха на планината, е просто слух сред адранската армия, а единствените кезианци, оцелели от онази битка, са Крезимир и Жулин. Михали се замисли. Разбира се, Жулин е при него, така че трябва да знае. Той прикова Жулин за една града. С отрязани ръце. Защо му е да го прави? Михали се намръщи. Жулин. Заблудено дете. Може и да си го е заслужавала. Самият аз не мисля, че от мъченията има полза. Таниел забеляза, че Михали избегна да му даде пряк отговор. Реши да не задълбава в темата. Как мога да го убия? Крезимир! Какво те кара да мислиш, че ще ти кажа? Барутният маг го погледна сепнато. Но, ти си на наша страна. Нали? Той се напрегна, почувства лек страх. Аз защитавам Адро. Все пак това е моята страна. Но Крезимир си остава мой брат. Аз го обичам. Не бих искал да видя как умира, но бих искал да го спра, да му помогна. Ако успея да измъкна куршума от главата му, възможно е да се умея да го убедя да сложи край на всичко това. Таниел сви умруци. Аз ще го убия. Може това да е съдбата ти. Михали огледа листа си. Изглеждаше сякаш отново брои нещо. След няколко секунди мълчание, барутният маг заговори отново, Ами генералите, те знаят ли, че ти? Тамас им каза. Повечето от тях не повярваха. Но знаят, че си му гъщ привилегирован. Михали Кимна. Това е една неудобна истина. Те поискаха от мен да се присъединя към сраженията, а аз отказах. Все пак магиосниците от крилете на Адом се справят повече от отлично с остатъците от кезианската кабала. А ти съобщи ли им, че Тамас е жив Разбира се, Таниел примигна. Тогава защо не са ми казали? Хиланска не би пропуснал да ми каже, ако имаше някаква надежда. Дори един бог не вижда всичко, рече го твачат. Не зная. Знам само, че нямам доверие на генералите. Убеден съм, че повечето от тях са искрено загрижени за Адро. Обаче не Колцина. Генерал Кет. Михали свира мане. Впрочем, военната полиция е вече тук. Таниел се доближи до плътнището и надникна. Десетки от тях се бяха събрали отвън. Мамка му? Ще успее ли да се промъкна от другата страна? Обградили са мястото. Най-добре да тръгнеш с тях. Няма да позволя на тези негодници да ме арестуват. Аз, както казах, така ще е най-добре. Поне за момента, изтъкна Михали. Таниел разсъждаваше трескаво. Как трябваше да постъпи? Да опита да избяга. Или да излезе с достоинство и да ги остави да го отведат. Първо ми отговори на следното. Какво се е случило с мен? Станал съм по-бърз и по-силен от обичайното. По-бърз и по-силен съм отпреди. Никога не съм чувствал подобна мощ. Нужни бяха огромни дози мала, способни да убият кон, само за да се замая. Зная, че не става дума само за барутна магия. Тя има ли нещо общо? Таниел посочи към Капоел, която повдигна вежда в отговор. Михали се поколеба. Бил си закален, рече накрая той. Девойката те е обгърнала в закриляща магия. Ответният удар, който Крезимир насочи срещу теб, бе достатъчно силен, за да сравни с земята цялата планина. Трябваше да е разкъсал на парчета тялото ти. Мисля, че подобен удар би могъл да убие дори мен доколкото ми е известно. Но теб. Михали явно намираше нещата за забавни, защото се засмя. Теб просто те е направил по-силен. В това няма никаква логика, та нали? Време е, прекъсна го Михали. Таниел пое дълбоко дъх. Така да бъде? Капоел, остани тук. Не искам онези да те докосват. Без да дочака отговор, той отметна плътнището и пристъпи навън. Ето ме, негодници. Водете ме при генерал Кет, но... Някой здравата стовари палката си върху главата му. Таниел залитна напред, плюйки кръв. Друг го удари в стомаха, сетне в коляното. Таниел се свлече на земята. Отгоре му продължиха да се сипят удари, ритници и рогатни, и когато вече му се струваше, че не може да издържа повече, беше вдигнат на крака, а ударите се съсредоточиха върху лицето и главата му и продължиха, докато не изгуби съзнание. Глава 20. Тамас слушаше празния си стомах, докато конят му подтичваше по пътя в края на колоната. Пред него войниците от 9-та бригада местеха нозе под самотния ритъм на млад барабанчик. Дори тук, в сянката на високите борове, въздухът беше горещ и непоносимо задушен. Лятната влага попиваше в куртката на Тамас и затрудняваше дишането. Фелдмаршалът наблюдаваше един от пехотинците пред себе си. Висок, с Руси коси, пристегнати на конска опашка над едното рамо. Преди около 20 на минути раменете му бяха започнали да се олюляват заплашително. Той щеше да бъде следващият припаднал. Тамас беше готов да се обзаложи на това. На моменти войниците хвърляха гладен поглед към коня на Тамас. По същия начин гледаха животните на всеки офицер и разузнавач, който все още яздеше. Беше смущаващо. Последните кезиански коне бяха заклани и разфасовани преди два дни. До Тамас дори достигна слух, че някой от ротните интенданти са задържали последните къщета месо и ги раздават само срещу пари. Той опита да стигне до дъното на нещата, но никой не си признаваше. При всеки ручий, на който се натъкнеха, по десетина от войниците се отделяха от колоната своеволно и започваха да ровят и скалта в търсене на речни раци и рибки. Сержантите им трябваше да ги върнат с ритници обратно в колоната. Смятат, че скоро ще се натъпчат, обади се Олем. Тамас се откъсна от унеса си. Чувстваше се замаян, слаб. Вече четвърти ден не беше ял. Хората му, предвид, че вървяха пеша, имаха по-голяма нужда от храна, поне от време на време имаше трева за конете. Оле му посочи два мишелова, които кръжаха високо над дърветата. А, отвърната Тамас. Следват ни от 50 мили насам, обяснител охранителят. Няма как да си сигурен, че са същите лешояди. Единият от тях има червено повръхчетата на крилете си. Тамас си сумтя. Говоренето го изтощаваше, а и в тази жега не му беше много до приказки. Този Червеникавият ни последва, когато повечето от другите птици останаха в лагера, онзи ден, когато заклахме конете. Олен при свиусни. Мислят, че се надява на голяма плячка. Тамас неохотно погледна към Мишеловите. Не му се говореше за тях. Беше им се нагледал на множеството бойни полета, които бе видял. От близо седмица не съм те виждал да пушиш. Шибаното време е прекалено задушно. Сър, да ме прощавате. Олен потупа джоба на куртката си. Пък и си пазя последната. За някакъв специален случай, телохранителят му продължаваше да наблюдава птиците. Гаврил ми каза, че е възможно да дадем последен отпор при пръстите. Хубаво би било да умръст сигара в уста. Там аз не можа да сдържи смръщването си. Каза ли си на някого? За битката. Не, сър. Проклетият Гаврил. Трябва да си държи устата затворена. Значи е истина. Няма да бъде последен отпор, Олем. Възнамерявам да пречупя кезианците. Последните сражения са за хората, които очакват да изгубят. Много сте прав, сър. Тамас въздъхна мислено. Войниците притежаваха необичайно чувство за фатализъм. Повечето от тях не можеха да проумеят, че са съответните ходове и най-безнадежната ситуация може да бъде обърната. Олем, поде маршалът. Да, сър, онова, което видях онзи ден. Върху челюста на Олем трепна мускул. Кое имате предвид, сър? Струва ми се, че отлично знаеш какво имам предвид. Влора. Ако бях пристигнал няколко минути по-късно, сигурно щях да ви заваря в доста по-компрометираща ситуация. На това се надявахме, сър. Тамаз го погледна объркано. Не беше очаквал подобна прямота. Не можеш да си сдържиш езика, за да опазиш репутацията си, а не и дори за да опаза живота си. Сър, няма да допусна подобен тип отношение. Олем. Какъв тип, сър? Олем присви очи на среща му. Между теб и влора. Тя е капитан, а ти? Аз също, каза Олем. Вие самият ме повишихте. И той услужливо докосна златните звездички върху реверите си. Тамас прочисти гърло и вдигна поглед. Проклетите лешояди още си бяха там. Имам предвид, че тя е барутен маг. Знаеш много добре, че моите магове съставят отделна част от армията няма да допусна да престъпваш тази граница. Личеше си, че Олем иска да му отвърне. Той раздвижи челюсти, дъвчики въображаема цигара. Слушам, сър. Както кажете, сър. Сарказмът строеше от гласа му. Това почти в трещита мас. Обикновено Олем беше изключително предан, винаги готов да се подчини. Фелдмаршалът понечи да го скастри. Войникът с опашката се олюля и се свлече извън колоната. Двама от другарите му спряха, за да му помогнат. Върви напред и обяви почивка, каза Тамас. Хората имат нужда да си отдъхнат. Твърда облегчен да се махне, Олен пришпори коня си и препусна звикове. Спри. Фелдмаршалът нареди почивка. Тамас чу как заповедта му поема към челото на колоната. Бавно, огромната върволица спря. Някои от войниците се отправиха в търсене на най-близкия поток, други потънаха сред храстите да се облегчат, а трети просто се отпуснаха на земята, твърде изтощени да помръднат. Тамас отпуши манерката си и я пресуши останалите няколко капки. Водата беше топла и имаше металически вкус. Войнико, каза Фелдмаршалът, сочейки към един от мъжете, който изглеждаше най-малко изтощен, намери чиста студена вода и върви да я напълниш. После кажи на сержанта си, че за тази вечер съм те освободил от копаенето на нужници. Войникът взема нерката. Слушам, сър. Тамас слезе от седлото и окачи юздите на един клон. Той започна да се разхожда напреки на пътя, за да раздвижи вцепанените си от полудневна езда нозе. Спря и погледна на юг. Нямаше и следа от врага. Гората беше прекалено гъста. По последни сведения екезианците се намираха на 10 мили от тях. Отряди от вражески драгуни сновяха между двете сили в опит да уловят изостанали адрански войници и да тормозят края на колоната им, но Тамас се интересуваше от ядрото на кавалерията. Той щеше да се нуждае от тази значителна преднина. Сър, Тамас се извърна и откри Влора, застанала край коня му. Униформата й беше мръсна, куртката й беше разкопчана при яката, а черната й коса беше пристегната на врата. За момент отново я видя гола под водопада, как се привежда да целуне Олем. Той побърза да прогони образа, като се постара да скрие срама от лицето си. Капитане! Как е кракът ви, сър? Тамас напрегна мускулите на крака си и почувства остра болка. Яздането не им помагаше да се отпуснат, но болката не беше твърде силна. Добре, благодаря някакъв късмет слува. Елените странят от колоната. Ако се отдалечим на повече от миля от пътя, няма да можем да донесем плячката си. Затова ловим единствено зайци и катерици. Достатъчно, за да държат барутните магове сити. Поне неговите магове пазеха силите си. Стомахът на Тамас се обади при споменаването на заешко. Ако спрем за по-дълго от една нощ или дори ако напредваме малко по-бавно, може да успеем да осигурим поедра плячка. Съжалявам, капитане. Не мога да го позволя. Трябва да достигнем пръстите много преди кезианците. Разузнавачите казват, че ще пристигнем след два дни. Сър, точно така, потвърди Тамас. Щом прекусим първата река, ще изгорим моста. Тогава ще може да си отдъхнем за известно време и да подновим хранителните си запаси. Наистина се надявам на това, сър, Хората не изглеждат никак добре. Тамас погледна към войника, който преди малко беше припаднал. Вече се намираше в седнало положение, отпиваше от манерка и разговаряше с един от другарите си. Фелдмаршалът сключи ръце зад гърба си и се обърна към Влора. Капитане и двамата знаем, че случилото се онзи ден беше абсолютно недопустимо. Влора дори не трепна. Говорите за деня, когато ме гледахте как се къпя. Тамас можеше да я зашлеви заради това. Проклетница. Отлично знаеше за какво говори той, но нямаше намерение да го улеснява. Вие двамата солем. С цялото ми уважение. Сър, не мислят, че това ви влиза в работата? Аз съм твоят командир. Така е, сър. И винаги сте изтъквали, че в свободното си време войниците могат да правят каквото пожелаят. Стига то да не нарушава границите на иерархията сред ранговете. Това е различно. Наистина беше различно, каза си Тамас. Няма да допусна една от моите отличници да се заиграва с телохранителя ми. Няма да търпя телохранителя ми да се мотае с. Една курва, тя говореше тихо, но Тамас почувства как дъхът да му секва. Това искахте да кажете, нали, сър? Искате да ме наречете курва заради онова, което причиних Натаниел. Уличница. Видно е какво си мислите, дори да не го изричате. Мари си приказките, войнико, предупреди Тамас. Разрешавате ли да говоря свободно? Сър, не разрешавам. Влора не му обърна внимание. Мислите ли, че не осъзнавам какво причиних Натаниел? Мислите ли, че мисълта, че захвърлих всичко между нас заради няколко месеца увлечение по някакъв идиот, не ме разкъсва отвътре. Казах, че не разрешавам, капитане. Вие не чувате какво говорят мъжете, повиши глас в Лора. Не чувате какво говорят зад гърба ми, че дори и в лицето ми. Не виждате подигравателните им усмивки. Влора ще си разтвори краката за всеки. Не ги чувате да си шепнат подобни приказки край палатката ви нощем. Нито как правят залози, кой ще бъде първият, тръщнал ме по гръб. Не разрешавам. Тамас пристъпи напред. Всеки друг войник би потръпнал пред яроста, пламнала в очите на Тамас, но не и тя. 18 месеца бях сама, защото вие изпратихте Таниел във фатраста. Таниел, героят от войната. Хората не спираха да приказват как всяка фатрастанка била готова да легне с него. А после чух, че си имал някаква малка дивачка, която го следвала по петите. Какво трябваше да си помисля? В университета никой мъж не смееше да ме погледне, защото знаеха коя съм. Не смееха да ми кажат една мила дума, защото се бояха от Таниел. Влора захвърляше думите в лицето му от гласа и капеше горчилка, цялото й тяло се тресеше от гняв. Тогава изведнъж изниква мъж, който не се интересува, чия годеница съм. Очарователен мъж, който казва, че ме обича и ми се кълне, че на света не съществува друга жена, способна да го дари с подобно щастие. А аз взех, че му повярвах. Лицето й се изкриви от отвращение. И тогава научавам, че всичко това е било част от заговор, целящ да зле постави вас. Болката в очите и злобата в гласа й му дойдоха в повече. Някога беше бил нейн баща, приятел и наставник. Но сега се беше превърнал единствено в обект на омраза, враг, достоен за презрение. Махни се от очите ми, капитане! Ако не бяхме във война, щях да те изправя пред военен съд. Влора се приведе напред, по-близо, отколкото всеки друг, който не познаваше Тамас така добре, би се осмелил. Достатъчно близо, че да го прегърне. Достатъчно близо, че да забие нож между ребрата му, ако поискаше. Убийте ме собственоръчно, щом толкова ви се иска, каза тя. Не дейте да го възлагате на по незначителни хора. Тя се врътна на пета и закрачи към началото на колоната. Войниците смаяно се взираха подиреи, и сетне погледнаха към Тамас в очакване на страховития гняв, който като гръм след светкавица беше неизбежен. Тамас наблюдаваше как влора почти се скризат за воя на пътя. Тя спря рязко и в полезрението му изникна Олем. Телохранителят се приведе от коня си и каза нещо. Влора положи ръка на бедрото му. Той меко я избута и отправи многозначителен поглед към Тамас. Влора сграбчи Олем за колана и го смъкна от седлото, повличайки го подире си гората. Тамас изруга под нос и направи две крачки напред. Някой прочисти гърло. Фелдмаршалът се огледа. Беше войникът, когато бе изпратил да му намери прясна вода. Манерката ви, сър. Тамас грабна манерката от ръцете му. Когато погледна отново, Олем и Влора бяха изчезнали. Той пое бавно дъх и се върна при коня си. С ваше позволение, сър, след колко време ще потеглим отново? Попита войникът. Тамас отпи голяма глътка от водата. Беше толкова ледена, че опари гърлото му. Чак зъбите го заболяха. След 30 минути, по дяволите. Върви си, почини. Адамат тропаше по вратата на старшия в текстилната фабрика. Под него десетки задвижвани с пара станове тяха целодневно с пълни сили и създаваха такава врява, че заглушаваха всичко друго, освен най-силните крясъци. Стотици работници обслужваха машините, сновейки измежду тях като множество насекоми. Адамат сам се пусна в кабинета. Вътре беше значително по-тихо. Марги, високо изрече той. Жената изникна от задната част на стаята и се усмихна, щом го видя. Адамат се приведе и я е целуна по бузата. Къде си успял да се подредиш така? Сепнато попита Марги, като направи крачка назад, за да го огледа. Паднах по стълбите, обясни Адамат. Гласът му звучеше носово. Лицето продължаваше да го боли, сякаш злополуката с носа беше станала едва преди час. Марги шумно прочисти гърло. По-скоро изглежда като да са те ударили, каза тя. Винаги съм ти казвала, че ако продължаваш да си вреш носа в чуждите работи, рано или късно той ще си изпати. Адамат примирено размаха ръце. Дошъл съм за малко, Марги. Просто минавам да видя как вървят нещата с килима. Добре, добре, Марги пристъпи до масата край микроскопа и започна да рови из документите. Миналата седмица писах на Фая. Ще я питам дали е получила писмото. Адамат се облегна на рамката на вратата и затвори очи. Лицето го болеше, гърбът го болеше, ръцете и главата го боляха. Цялото тяло го болеше, а и не се наспиваше добре. Не помнеше кога за последно яде нещо различно от чай с препечени филийки. Отвори отново очи, когато Марги бутна къс хартия в ръката му. Това е купувачът, каза тя. Не можах да разбера името му, само адреса от една касова бележка. Благодаря ти, Марги. Кажи на Фая да намине скоро. Разбира се. Адамът не разгърна хартията, докато не напусна текстилната фабрика. Беси ме щеше да му се отвори повече работа, за да намери собственика, а като познаваше Съдържателя, щеше да му се наложи да проследи няколко фалшиви имена и адреса, преди да открие истинската му самоличност. Той спря една наемна кола и погледна адреса. Наложи му се да погледне отново, за да се увери, че очите не го мамят. Адамат познаваше този адрес. С напредването на деня небето ставаше все по-облачно и Адамат се отби в обежището си в западната част на града, за да си вземе чедър. В коридора той спря. Вратата на апартамента стоеше открехната. Част от него закрещя да се махне. Имаше голяма вероятност още един сблъсък с главорезите на Ветас да се окаже фатален. Адамат извади пистолета си и се увери, че е зареден, след което тихо побутна вратата. Сусмит седеше на дивана. Беше сключил пръсти върху стомаха си, а брадичката му почиваше връз гърдите докато дремеше върху ризата му личеше голямо кървало петно. Сусмит. Огромният боксьор се сепна и изпъшка. Какво е станало? Попита Адамат. Сусмит повдигна вежда сякаш не беше прилично да се обръща внимание на нечия окървавена риза. Ами с тебе! Кой ти е струшил носа? Адамат извика на хазяйката да кипне вода, след което затвори вратата след себе си. Целият си в кръв. Не е моя, каза Сусмит. Поне повечето. Ами твоят нос. Един от хората на Ветъс се беше скрил в старата ми къща. Удари ме с палка по лицето. Сега е твой ред. Не можеш да седиш в нечия всеки дневна покрит с чужда кръв, без да дадеш обяснение. Четирима от хората на Ветъс изникнаха в дома на брат ми, каза Сусмит. Застреляха един от племенниците ми. Двамата с Давил. Убихме и четиримата. Мамка му, Сусмит, съжалявам. Племенникът ти. Хлапето беше на 12. Давил точно беше събрал пари да го прати да се учи. Сусмит се изправи и се протегна. Кръвта върху ризата му беше изсъхнала и потъмняла, вероятно от преди часове. Свинските му очички заблестяха гневно. Брой ме, каза той. Съдържател или не, ветас ще си плати. После ще трябва да се погрижа и за близките си. Адамат се канеше да попита за труповете, но тогава се сети, че братът на Сусмит е Касапин. Вероятно не искаше да знае. Затова само кимна предпазливо. Можеше ли да се довери на боксьора? Ами ако главорезите на Ветас бяха започнали да изнудват и него чрез близките му, както бяха постъпили с Адамат, можеше ли дори да си позволи да задава подобни въпроси? Инспекторът се нуждаеше от всеки, който успееше да привлече на своя страна. Преоблечи се, каза той. Нали си беше оставил някакви дрехи тук? Ще ходим ли някъде? Трябва да посетя един човек във връзка с 50 000 крана. Наемната кола остави Адамат в най-скъпата част на града, изпълнена с внушителни банкерски домове. Тук улиците бяха широки, заслани с плоски павета и обградени от брястове инспекторът намести шапката си и се огледа за нужния му дом. Откри мястото между две от огромните градски имения, скромна от към размери и украса постройка с отлично поддържана градина. Адамат се отправи по водещата към нея алея, следван от Сусмит. Председателят, така ли беше? Попита Сусмит. Да. Председателят Ондраус. Един от съзаклятниците на Тамас, спомогнали за преврата срещу Мануч, Ондраус беше кисел и недружелюбен старец. Адамат не гореше от нетърпение да се срещне с него повторно. Той почука на вратата. Наложи му се да тропа близо 10 минути, преди най-сетне да чуе как резето се раздвижва. Вратата се открехна. «Изненадан съм», каза Адамат, че един толкова заможен човек сам отваря на посетителите си. Председателят Ондраус се взираше в него с присвити очи. Махнете се от прага ми или ще наредя да ви арестуват за тормоз. Старецът носеше халат и чехли. Косата му беше разрошена. Трябват ми пари, каза инспекторът. Вашите счетоводители ми казват, че сте преустановили финансирането ми. Ондраус и Сунтьяна среща му. Тамас е мъртъв. С това отпадат и всички дадени ви от него финансови привилегии. Съветвам ви да си потърсите нова работа. Вижте... Това е проблем. Може ли да вляза? Не. Адамат обаче бутна вратата. Ондраус сепнато отстъпи в коридорчето. Бъди така добър да останеш на пост, обърна се Адамат към Сусмит. Боксьорът кимна. Ондраус се спусна към кабинета си. Адамат извади пистолета от джоба си и прочисти гърло. Председателят замръзна при вида на оръжието. Какво означава това? Остро се осведоми той. Адамат огледа стаята. Малко неща се бяха променили от последното му посещение на сам. Камината и полицата над нея бяха почистени, но килимът не изглеждаше по-захабен, а и миризмите си бяха почти същите. Сякаш къщата почти не се използваше. През отворената врата към кабинета ви виждам, че имате звънчево въже, каза Адамат. При предишното си посещение не му обърнах голямо внимание, но този път не мога да не се зачудя. Каква е ползата от това приспособление в една тристайна къща без прислуга. Инспекторът кимна към самотния стол пред камината. Ондраус седна. Да ме ограбите ли сте дошли? Попита Ондраус. Цялото ми имущество е под формата на инвестиции. Както виждате, тук няма нищо ценно. Дори чекова книжка не държа в дума си. Предполагам, продължия Дамат без да обръща внимание на прекъсването, че този звънец е свързан с намиращите се под къщата ви група от стай, в една от които винаги дежурят четирима едри, опасни мъже, готови да ви се притекат на помощ при нужда. Извън тези стай води тунел, който най вероятно стига до някое от съседните имения, което притежавате под чуждо име. Разбира се, вие не живеете в него просто го използвате, за да прикривате влизането и излизането си под другото ви име. Ондраус го наблюдаваше мълчаливо от креслото. Гневът в погледа му започваше да отстъпва пред. Размисъл. По някаква причина това го правеше много по-страховит. Все още не сте ми казали, че съм мъртвец, каза Адамат и преценяващо се вгледа в Ондраус. Предполагам, че не сте такъв човек. По какъв начин сте се обезпечили? Попита Ондраус. Чрез писма, изпратени до определени мои приятели в полицията. И в тях пише, че аз съм съдържателя. Беше вълнуващо да чуе как Ондраус го изрича на глас. Той не отричаше и не потвърждаваше. Чисто и просто твърдение, накарало косъмчетата потила на Адамат да настръхнат. Не, разбира се, че не. Пише, че ако изчезна, ще могат да открият трупа ми под къщата ви. Никой не иска да разследва съдържателя. Но кой би се поколебал да обискира дома на един счетоводител? Вие сте известен като затворен човек. А затворените хора са винаги интересни. На приятелите ми дори може да им се стори забавно. А когато открият подземията, телохранителите, имението и огромните суми в ценни книжа, интересът им само ще се изостри. Ондраус се навъси. И смятате, че това ще ви спаси. Точно така, отвърна Адамат, макар увереността му да се бе пропукала. Ами ако на Ондраус просто му беше все едно. Човек с неговите връзки можеше просто да изчезне още в самото начало на разследването. Мислят, че няколко месеца затруднение биха ви коствали повече от запазването на моя живот. А ако се окаже, че съм сгрешил в тази си преценка, додаде Адамат. Изпратил съм и писмо до един приятел в издателския бизнес, в което го осведомявам, че ми е известна самоличността на съдържателя. Ако ме намерят мъртъв и приятелят ми научи, че в разследването на смъртта ми сте замесени вие, той сам ще си направи нужните заключения. Трябва да ви кажа, че той не е особено благоразумен. Цени ефектните заглавия много по-високо от собствения си живот. Ондрос започна да се смее. Заради необичайната същина на звука в първия момент Адамат го взе за суха кашлица. Много хитро, каза домакинът. Ако ми бяхте помогнали, вместо да ме оставяте да се заема света аз сам, изобщо нямаше да се замисля за самоличността ви. Пак щяхте да се чудите, презрително махна с ръка Ондраус. Какво искате? 50, не, 70 хиляди крана в брой. И помощта ви в отстраняването на лорд Ветъс и спасяването на жена ми. Ондраус допря пръсти в пирамида и се облегна назад в креслото си. Трябва да се научите да извличате повече от изнудването си. Аз съм един от най-богатите хора в Девете кралства. Не ме интересуват парите ви. Просто искам да си върна фая. Ветас все още разполага с привилегирован. Точно това е предназначението на парите. Те ще ми осигурят помощта на мой собствен привилегирован. Ондраус преценяваше думите му. Изобратателно от ваша страна. И какво ще стане? Ако реша да ви оставя жив, след като Ветъс бъде отстранен, ще забравя, че съществувате. Вие ме изненадвате, Адамат, каза Ондраус. Той вече не излъчваше напрежение или гняв, а седеше напълно спокойно, все така допрял връхчетата на пръстите си. Изненадан съм от крайностите, до които стигате. Още преди години ме предупредиха, че сте най-принципният и опорит човек в столичната полиция. Дори съм полагал известни усилия, за да не се наложи да се сблъсквам с вас. Повярвайте ми, ако не ставаше дума за семейството ми, нямаше да се съм тук, рече Адамат. В такъв случай предлагам следното. Когато приключим с това, вие ще продължите да работите за мен. Не! Ондраус повдигна ръка, за да прекъсне възраженията. Няма да очаквам от вас да работите безвъзмезно. Задачите ще бъдат опасни. Това е последното ми предложение. Ако не се съгласите, ще убия вас и Сусмит и ще понеса последствията. Адамат се взря в очите на Ондрос. В погледа му откри решителност, която недвусмислено показваше, че не блафира. И може би... Искрица веселие. Лек намек за усмивка. Нима Ондраус се наслаждаваше на ситуацията. Съгласен съм, каза Адамат. Прекрасно. Ондраус замълча. Сусмит знае ли? Той мисли, че съм дошъл да искам пари. Адамат премълча, че е споделил с Сусмит намерението си да изнудва съдържателя. Ако боксьорът успееше да навърже нещата, щеше да прояви достатъчно разум и да си мълчи. Но нямаше нужда да споделя тези подробности с Ондраус. Ще получите парите утре, каза Ондраус. Ще кажа да ги доставят на. Нека човекът ви ме потърси на изборния площад. Край кървавите петна. Повече никога няма да идвате тук, заяви Ондроус. Ще поддържаме връзка чрез моя евнух. Сега вървете. Адамат прибра пистолета в джоба си, осъзнал, че контролът над ситуацията вече не му принадлежи. Още нещо, Адамат, спря го Ондроус. Ако някога ми се наложи да съжалявам за днешното ни споразумение, всеки, когато някога сте обичали, също ще съжалява. Глава 21 В някакъв момент, по време на побоя на главата му бе нахлузена черна качулка и сега Таниел не спираше да се препъва, докато го блъскаха през лагера. Можеше да чуе как полицаите предупреждават околните войници да стоят на страна, както и тихите им ругатни, щом се спънеше. Сам той не би се задържал на крака, ако не бяха двамата стражари, които на практика го влачеха със себе си. Главата го болеше, цялото му тяло пулсираше от болка. Поведоха го по някакви стълби нагоре и го вкараха в сграда. Може би пивница. Офицерската столова. Не знаеше. Хвърлиха го върху някакъв стол и го завързаха. Таниел се опита да се възпротиви, което му спечели удар върху тила. Той се отпусна примирен и напрегна слуха си в опит да чуе нещо, което да му подскаже къде се намира. Долавеше единствено войнишките гласове отвън, твърде приглушени, за да чуе гласовете. Можеше да се намира навсякъде и садранския лагер. Не беше сигурен колко време е изминало. Въздухът стана по-хладен, така че трябваше да е нощ. Лицето му беше напълно изтръпнало. Трябваше да е заприличало на пълна каша от побоя. Провери последователно зъбите си. Всички си бяха на мястото. Ризата му беше подгизнала, вероятно от собствената му кръв. Стана му студено. Безчувствеността на тялото му започна да избледнява едновременно с отслабването на баротния транс, оставяйки го да почувства пълната сила на болката от побоя. Тогава най-сетне чу вратата да се отваря. Към него се приближиха няколко чифта тежки бутуши. Последваха ги нечи и по-леки, но също така и отмерени стъпки. Качулката бе махната от главата му. Просъска клечка, кибрид и фенерите на стената бяха запалени. Помещението се оказа не по-голямо от 3 квадратни метра и празно, оборудвано единствено с два стола и фенерите по стената. Пред него стоеше генерал Кет с безстрастно изражение, скръстила ръце. Двама от военните полицаи стояха от двете и страни. Те се взираха злобно в пленника, стиснали палки в готовност. Сякаш го предизвикваха да мръдне. Ще ви трябват повече хора, каза Таниел. По изненадата й пролича, че не е очаквала Таниел да заговори първи. Моля, ако искате да ме биете, докато не замоля за милост или за каквото там сте дошли, мълчете, двустрелни. Кет почеса пънчето на липсващото си ухо и започна да се разхожда из помещението. Заслужавате да заповядам да ви разстрелят. Ще трябва да ме обесите, каза Таниел и не издържа да не се засмее. Разстрел. Тези офицери страшно обичаха да си придават вид на всезнаещи, а не осъзнаваха, че не могат да изправят барутен мак пред разстрелващ отряд. Поне не и такъв, въоръжен със стандартни пушки. Един от войниците с товари умрука си в челюста му, вложил цялата си тежест в удара. Главата на Таниел отскочи в страни и светът се завъртя пред очите му. Полицаят се превърна в размазано петно. Таниел го заплю с кървава храчка, а онзи се подготви за втори удар. Това не е необходимо, повдигна ръка Кет. Тя рязко се обърна към Таниел. Нима за вас всичко това е шега. Заплашва ви екзекуция. На какви основания? Навъси се Таниел. Задето съм отблъснал противника. На какви основания? Невярващо повтори генерал Кет и спря да крачи, за да застане срещу него. Неподчинение, поведение, подронващо офицерски авторитет, нарушаване на директна заповед. Посегателство срещу старши офицер. Поведението ви граничи с измяна. Вървете да се проданите, каза Таниел. Почувства се горд, че не трепна, щом войникът отново повдигна ръка. И този път Кет го възпря. Не дейте да спирате копоите си, мога да правя това цяла нощ. Каза Таниел. Измяна? Измяна ли е да бъдеш единственият офицер в тази проклета армия, който се интересува да спечели битката? Измяна ли е да окуражаваш хората, да им дадеш причина да се бият? Говорите ми за измяна, а тръбите обявяват отстъпление всеки път, когато има вероятност да победим. Това е лъжа. Кет пристъпи напред и за момент Таниел си помисли, че тя самата ще го удари. Заповядваме на трабачите да свирят сигнал за отстъпление, когато сблъсъкът започне да се развива неблагоприятно за нас. От бойното поле вие нямате поглед към цялостната картина. Няма как да видите кога ситуацията е обречена. Таниел се приведе напред, доколкото му позволяваха въжетата. Не го виждам, защото побеждавам. Той се облегна назад. Вие се боите от мен. Да не би да сте минали на страната на кезианците, това ли е? Боите се, че моето присъствие. Този път Кет не спря войника. Думите на Таниел бяха прекъснати от удара и той бе искрено изненадан, че всичките му зъби все още си бяха на мястото веднъж, след като главата му спря да кънти. Усети вкуса на кръв в устата си и преглътна. За това ли ме арестувахте тайно? Попита той с известно затруднение заради подутия си език заради това ли ме влачихте през целия лагер с качулка на главата? Та никой да не разбере. Таниел и сумтя и предизвикателно се втренчи във войника. Генерал Кет почеса ухото си. Вие сте много популярен, призна тя и отново започна да се разхожда. Но дори популярните хора, такива като вас, които обикновените войници наричат герои, трябва да бъдат дисциплинирани. В противен случай армията ще се разпадне. Неприятно е, но така стоят нещата. Бих използвала наказанието ви за пример, но останалите генерали не споделят мнението ми. Те смятат, че ако бъдете бит с камшик пред войниците, духът им ще пострада. А, Крезимир ми е свидетел, духът им и ми без това е достатъчно сломен. Значи няма да ме убиете. Не, поне за сега. Това е първото и последното предупреждение, което ще получите. Но ще очаквате извинение. Точно така. Няколко при това, като започнете с майор Дуравир и приключите с мен. Таниел свира мене. Няма да го получите. Моля. Кет повдигна вежди с неподправена изненада. Аз почти убих Бог. Убил съм десетки привилегировани, може би повече от стотина, вече ми е трудно да ги следя. В отсъствието на Фелдмаршал Тамас. Впрочем, защо смъртта му ми беше представена като неопровержим факт, след като чух директно от устата на Бог, че е жив? О, да, Богът, който се намира в собствения ни лагер. Богът, който всички в главния щаб се преструват, че не съществува. За какво говорех? Да, в отсъствието на Тамас аз съм най-доброто ви средство срещу кезианците окоръжавам хората и убивам пазителите и остатъка от кезианските привилегировани. Така че, не, няма да се извинявам на никого. Баща ми никога не се съобразяваше с глупаците. Не одобрявам много черти в характера му, но тази не е сред тях. Генерал Кет мълча през цялото време, което го изненада. Още по средата очакваше да бъде прекъснат от стражеви умрук. Той възнамеряваше да се доискаже дори и със трошена челюст, задавен от собствената си кръв. Тама се изгубен за нас, каза тя. Няма начин да оцелее на кезианска територия. По-добре е да го смятаме за мъртъв. А що се отнася до Михали? Ако войниците не го обичаха толкова много, отдавна щяхме да сме го премахнали. Той е просто един много убедителен, умопобъркан, нищо повече. Тогава защо изобщо си правим труда да воюваме? Попита Таниел. Ако Крезимир е на страната на кезианците, не можем да победим. Освен ако. Ах, освен ако не смятате, че Крезимир всъщност не е там. Не смятате, че всички тези свръхестествени неща са истина. Вярвам на онова, което видя с очите си, каза Кет. Виждам две армии изправени една срещу друга. Ако сред врага имаше и Бог, всички отдавна щяхме да сме мъртви. Сега. Тя придърпа другия стол пред Таниел и седна насреща му, кръстосвайки крака. Заплахата от физическа болка явно не означава нищо за вас. Смъртта. Тя го огледа за момент. Смъртта също. Генералът продължи. Ето какво ще стане. Ще бъдете зачислен към трета бригада. Няма да бъдете понижен. Но ще поемете командването на рота под подбрани стрелци, чието задачи ще определям аз. Повече няма да има от онези разходки пред укрепленията. Вие не сте пехотинец. Искате да си имате собствен баротен мак, така ли? Кет не обърна внимание на подмятането му. Ще се извините на майор Дуравир публично. След това ще прочетете предварително изготвено обращение. Отново публично, в което се извинявате за извършените от вас провинения и се заклевате в бащиния си гроб, че занапред стрикно ще спазвате изискванията на Адранската армия. Нищо подобно няма да правя. Дивачката повече няма да спи в стаята ви. Няма да търпя подобни незаконни отношения от страна на моите офицери. Особено пък с дивачка. Таниел я погледна с насмешка. В случая няма нищо незаконно. Не съм приключила. Момичето ще бъде преместено при парачките на бригадата. Ще ви се разреши да говорите с нея по 10 минути на ден. Не повече. Това е нелепо. Таниел се приведе напред. Тя не е зачислена към Адранската армия, тя е. И умрукът на войника го смълча. Ударът едва не го прекатури от стола, но другият полицай се приближи и го задържа. Повече не ме прекъсвайте, хладно каза Кет. Достатъчно търпях неуважението ви. Носят се слухове, че момичето е някаква магиосница. Ще я поставя под наблюдение. Ако се опита да напусне лагера, ще бъде бита. Ако се опита да ви потърси, ще бъде бита. Разбрахте ли? И преди да сте казали нещо, да, имам правото да я задържа. Известно ви е принудителното причисляване по време на война, предполагам. Таниел изчака няколко секунди преди да отговори. Ще убия всеки, който си позволи да я докосне. Можете да заплашвате колкото си искате, но не и да я пазите през цялото време. Ако откажете да изпълните нещата, които изредих току-що, ще дам момичето ви на отайките. Чували сте за тях, нали? Най-голямата измет на трета бригада. Мъже, толкова пропаднали, че дори в планинската стража не ги искат. Аз превъзпитавам подобни хора, а ако не успея, ги екзекутирам. Генерал Кет се изправи, пристъпи до сами Таниел и прошепна. Аз не одобрявам и не насърчавам изнасилването. Но знам, че то представлява мощно психологично средство, за това не си мислете, че не бих предала вашата дивачка в ръцете на отайките, за да правят каквото си поискат с нея. Таниел се почуди дали можеше да я убие още тук и сега. Щеше да му се наложи да използва зъбите си. За да разкъса гърлото й. Имаше вероятност онези двамата да успеят да реагират на време, но пък си струваше да опита. Аз не съм чудовище, капитане. Не правя това по своя прищявка. Мой дълг е да поддържам реда в този лагер и ще го направя дори и сцената на невинността на вашата дивачка. Разбирате ли, гневът на Таниел започваше да се оталожва. Той нямаше, не можеше, да причини подобно нещо на капоел. Да, каза той. Генерал Кет се отправи към вратата. Развържете го и го почистете. Да стои затворен, докато не се извини на майор Дуравир. Тамас наблюдаваше как войниците му бавно напускат юндорийския лес и навлизат сред равнината. Реката, която им предстояше да прекусят, местните наричаха големи пръст. Откритата площ, разпростряла се между реката и края на леса, заемаше около половин миля. Земята беше камениста, но не прекалено, примесена с голямо количество пясъчни наноси. При по-влажно лято можеше да е непроходима за големи кавалерийски части, което би им осигурило преимущество, ала настоящата горещина без пекла твърта. Големи пръст беше първата от последователност от реки, захранвани от планината, които бяха известни като Крезимирови пръсти. Бърза и същевременно дълбока, човек можеше да я прекуси единствено с сал, който постепенно и предпазливо да се доближи до отсрещния бряг някъде надолу по течението. Или по моста. От него нямаше и следа. Тамас чу разтревожени викове, докато веста се предаваше надолу по колоната. Прониза го болка заради хората му. Те бяха измъчени от глад и жега, изтощени, и тък му бяха достигнали лелеяния шанс за спасение само за да се разочароват. Те не знаеха, че самият Тамас е наредил разрушаването на моста. В отсрещния край на равнината, до сами брега, димяха огньове. На тях се печеше месо, последните от пленените преди седмица коне. Достатъчно, за да нахранят 10 000 души. Гаврил препускаше насреща им. Тамас си отбеляза, че е запазил собствения си кон жив. Той отдаде чест на фелдмаршала и докладва високо. Проклетата река е отнесла моста. Да му се не види. Тамас товари юмрук върху дланта си. Гаврил продължи. Заклахме последните конете и започнахме да търсим подходящи дървета за салове. Ще ми трябват хора за сглобяването им. Добре. Разполагаме с половин ден преднина. Олем. Телохранителят едва не се изтърси от седлото. Той приближи коня си до Тамас. Подир онзи инцидент с Влора гледаше да се задържа по-назад. Сър, организирай раздаването на храна и събери офицерите за съвещание. Да, сър. Олем препусна назад, прегърбил се над седлото като хлапе, чието куче току-що е умряло. Гаврил приближи коня си до този на Тамас. Какво толкова си казал на клетника? Толкова гузен поглед не съм виждал, откакто съпругът на Лейди Фемор ни завари в леглото с нея и сестра му. Казах му, че взаимоотношенията между него и Влора трябва да престанат. Докато говореше, Тамас наблюдаваше Олем, който привикваше хора на помощ за раздаването на храната. Трябваше да поддържа нещата организирани. 11 000 изгладнели гърла бяха предпоставка за започването на безредици. Същото наредих и на Влора. Тя, яростно, се възпротиви? Тамас не можеше да позволи подобно неподчинение, не и по време на война. Не знаеше какво ще направи по въпроса. Вече два дни избягваше да мисли за това. Гаврил избухна в смях и плесна коляното си. Тамас помисли дали да не се протегне и да го повали от коня, но се отказа. Не му се рискуваше Гаврил да си щупи врата, дори и да му се отразеше добре. Гладко ли протече всичко? Тихо попита Тамас, като посочи с поглед към реката. Да, отвърна Гаврил. Срутихме моста вчера, макар че момчетата не останаха доволни. Не мога да обещая, че ще си мълчат. Не мога да си позволя да плъзнат слухове, че аз съм наредил разрушаването му. Ще се постарая да ги смълча, каза Гаврил, но ако това се окаже смъртоносен капан, ще те проклинам до сетния си дъх. Изражението му говореше, че се шегува само от части. Струва ми се справедливо. Колко близо са кирасирите? Според разузнавачите ми, но около ден. Гаврил почеса брадата си. Надявам се, че си обмислил нещата добре. Можеше вече да сме превели армията отвъд и да сме си осигурили две седмици спокойствие, през които да отдъхнем и да се нахраним. После щяхме да посрещнем врага на северния бряг на пръстите със свежи сили. Сигурен съм, отвърна Тамас. Той погледна на запад. Около миля по-надолу водите на реката правеха завой и изчезваха зад Юндорийската гора. Утре щеше да се изправи пред цяла бригада тежка кавалерия, настъпваща срещу течението нагоре по тази равнина. Щеше да бъде притиснат и безчислено превъзходство. Нямам намерение да се изправям срещу три от кавалерийските бригади на Беонди и Пил сред откритите полета на Северната Шир. Би било самоубийствено, дори за мен. Ще дойдеш ли на съвещанието? Гаврил погледна към огньовете. Ще помогна на Олен в организирането на обяда. Добре. Хората ще имат нужда от сили. Те първа им предстои още работа. Нощта ще бъде дълга. Тамас насочи коня си към групата офицери събрала се на хвърля и разстояние от реката. Някои бяха възседнали коне, останалите бяха пешаци. Преди две седмици бяха предоставили животните си на гавриловите разузнавачи. Фелдмаршалът ги обходи с поглед. Всеки един от неговите генерали, полковници и майори присъстваше. Той слезе от коня. Господа, приветства ги Тамас. Съберете се. Ще ме извините, че няма закуски. Моят богоготвач остана в Будфил. Коментарът получи няколко насилени усмивки. Тамас леко се обесърчи и се принуди да преоцени офицерите си. Представляваха жалка гледка. Бяха изпосталели и брадясали с мръсни униформи. Върху неколци наличаха пресни белези от сблъсъците с кезианските драгуни. Ездачите бяха последвали примера му и бяха отстъпили по-голямата част от полагащите им седажби на пехотинците. Бяха изморени, гладни, а в очите им личеше страх. Страх, който се беше изострил след новината за изчезналия мост. Сами виждате, че мостът, който се надявахме да прекусим, за да избягаме от преследвачите си, е бил отнесен от реката. Това ме принуди да внеса промяна в плановете ни. Първите кезиански драгони ще пристигнат преди свечеряване. Кирасирите ще бъдат тук утре. Няма да успеем да преведем всички през реката, каза някой. Тамас потърси източника на гласа. Беше майор, комендант на квартирмайсторите от 9-та бригада. Еполетите на униформата му липсваха, а самият той носеше едва що заздравял белег върху носа си. Съсирилата се кръв беше почти черна. Така е, призна Тамас. Гръмнаха гласове. Тамас въздъхна. В един нормален ден никой от тези офицери Неговите най-добри командири не би си позволил да го прекъсва. Но днес не беше нормален ден. Фелдмаршалът вдигна ръка. Трябваше да изминат няколко секунди, но офицерите все пак притихнаха. Едно припряно пресичане на реката върху набързо скалъпени салове би оставило армията ни разкъсана и в безпорядък. Белновите драгуни няма да се поколебаят да се хвърлят в масово нападение веднага, щом пристигнат. За това ще изчакаме и ще предприемем припряно пресичане на реката утре след обед. Офицерите му се взираха в него недоумяващо. Никой не продумваше, докато полковник Арбър не раздвижи челюсти и извади изкуственото си чене. «Залагате капан», каза той. «Точно така. И как ще заложим капан на кавалерийска част, която почти се равнява по численост с нас», възрази генерал Кетал от 9-те бригада беше набит мъж, среден на ръст. Той бе особено предпазлив, когато станеше дума за кавалерия, защото преди 10 години една изненадваща маневра от страна на горландска конница го беше лишила от два полка и лявото му око. Като се представим за изкусителна цел. Тамас взе права пръчка и разчисти част от високата трева пред себе си, за да очертае схема в песъчливата пръст. Но ние сме изкусителна цел, каза генерал Кетал. Тамас не му обърна внимание. Ние се намираме тук. С една линия той очерта реката, а с друга, на зъбена, означи планините. По-малката дивизия Тежка кавалерия ще дойде от запад. По-многобройните драгуни ще пристигнат от юг. Генерал Кетал, кое е първото нещо, на което учим бъдещите офицери във военната академия. Ключовата роля на терена. Точно така. Но, сър, Настоя Кетал, вие сте ни разположили на една съвсем гола равнина, притискани от близо 17 000 конници. Човек трудно би посочил по-неприятна ситуация. Тилът ни е защитен от реката, каза Тамас. Освен това, разполагаме с значителна работна ръка. Утре теренът ще изглежда по съвсем друг начин. Искате да променим терена в своя полза. Генералът поклати глава. Невъзможно. Трябва ни поне една седмица. Фелдмаршалът го изгледа остро. Ако очакваме поражение, то несъмнено ще се случи, тихо каза той. Простете, сър, каза Кетал. Тамас отдели няколко мига да погледне всеки от командирите в очите, преди да продължи. Древните деливанци, от преди времето на Крезимир, са били чужденци в Девете кралства. Нашите предци са били само някои от варварите – срещу които деливанците са се изправили. Когато навлизали в тукашните земи, деливанците разполагали с много по-малко бойци от местните жители, но за сметка на това били много по-добре организирани. В рамките на един ден техен легион можел да измине 30 мили и след това да издигне укрепен лагер. Те оцелели благодарение на дисциплината и волята си. Ние ще сторим същото. Докато говореше, Тамас чертаеше върху пръста, той посочи към една от линиите. Почвата тук е камениста, но пръста е рохка и лесна за копаене. Фелдмаршалът посочи към група от кръщчета. А в юндорийския лес има изобилие от дърва. Полковник Арбър приклекна над грубоватата схема и я огледа за момент. Неочаквано той се засмя. Може и да проработи. Да пращам ли момчетата да копаят? Твоят батальон почива първи. Ще работим цяла нощ, на смени. След това ще се чете дърва. Генерал Кетал, твоите хора ще копаят. Моите хора? Девете бригада. Да, всички. Палисада ли възнамерявате да издигнете? Попита Кетал. Не точно, отвърна Тамас. Започнете да копаете. След около час ще мина и ще дам на всяка рота по-конкретни напътствия. Той размаха пръчката си. Захващайте се за работа. Фелдмаршалът наблюдаваше как офицерите му се отправят към хората си. Очертаваше се дълга нощ. Той се надяваше, че когато дойдеше утрото и битката започнеше, усилията му щяха да са си стрували. В противен случай, щеше на празно да е изтощил хората си. Михали, прошепната мас на себе си, ако все още си с нас, нужна ми е малко помощ. Това беше първото подобие на молитва в живота му. Адамат и Сусмит наблюдаваха изоставеното имение, където бе затворен привилегированият Бурбадор. Улицата оставаше пуста и притихнала. На южния хоризонт се трупаха тъмни облаци, а вятърът започваше да се усилва. Очертаваше се бурна нощ. От войниците на Варундиш нямаше и следа. Адамат не можеше да прецени дали това е добър или лош знак. Вчера беше оставил парите на адреса, даден му от деливанския полковник. Инспекторът не спираше да прехвърля и сума си всички неща, които можеха да се объркат, както не спираше да се чуди дали полковник Варундиш просто не беше взела парите и беше преместила Бо в друго скривалище. Адамат се отправи надолу по хълма и закрачи през руините, докато не намери слугинското крило. Завивките ги нямаше, отпадъците бяха събрани. Единствените признаци, че тук изобщо е имало войници, беше топлата пепел в една от камините. С всяка следваща крачка инспекторът ставаше все по-нервен. Нима щеше да се окаже, че е изнудвал съдържателя и е събирал парите на празно. Вратата на импровизирания затвор беше затворена. Адамат завъртя дръжката и пристъпи вътре. Привилегированият Борбадор го нямаше. Столът, леглото, дори поставката и книгата си стояха, но Бог го нямаше. Мамка й, Адамът изрита стойката. Проклетата. Той се отпусна в стола, хванал главата си в ръце. Варундиш просто беше взела парите и беше изчезнала просто така. И беше отнесла със себе си привилегирования Бурбадор и Адаматовите надежди да си върне съпругата. Сусмит, облегнал се на рамката на вратата, го гледаше навъсено. «Какво ще правиш сега?» – попита той. На Адамат му идваше да изтръгне собствените си очи. Какво можеше да направи? Мислеше си, че познава отчаянието, но това. От към коридора проскърца дъска. Сусмит се обърна. Адамат извади пистолета от джоба си. Ако това беше Варундиш, щеше да я застреля без миг колебани. Бо пристъпи край Сусмит и влезе в стаята. Косата му беше пригладена назад, реверите изгладени, а брадата му беше обръсната с грижливо оформени бакенбарди. Отмаляло чока, Адамът се отпусна в стола и остана да се взира в магиосника. И при предишната ни среща не изглеждахте добре, обаче сега. Рече Бо. Какво е станало с носа ви? Ще зашлеве следващия човек, който ми зададе този въпрос. Стига въпросният да не се окажеше привилегирован, добави безгласно Адамът. Бо се подсмихна. Благодаря ви, че уредихте освобождаването ми. Не мога да се оплача от отношението на войниците, но никой не обича да стои завързан по подобен начин, без дори да може да раздвижи ръцете си. Той размърда пръстите си. Още са сковани. Пак заповядайте, каза Адамат. А сега вие ще изпълните ли вашата част от сделката? Най-напред трябва да свърша някои неща. Бо пристъпи до прозореца и се загледа навън. Адамат не можеше да си поеме дъх. Имал бил неща да върши. Но аз се нуждая от помощта ви. И ще я имате утре. Никъде няма да ходите без мен, каза Адамат. Трябва да съм сигурен, че разполагам с помощта ви. Нямате ми доверие? Не мога да си го позволя, каза Адамат. Ако реша да обърна гръб на споразумението ни, вие няма да можете да ми попречите. Не беше въпрос, а твърдение. Най-вероятно, Съгласи се Адамат. Двамата се спогледаха и инспекторът трябваше да си напомни, че има на среща си съвсем млад мъж. На 20. Може би 22. Очите му изглеждаха толкова по-стари. Като на мъж, видял много повече страдание, отколкото му се полага, и оцелял, за да разказва. Както прецените, каза Бо, трябва ви само една нощ. Да. Сусмит, заръча Адамат върви при сержант Олдрич, а после и при Евнуха. Кажи им, че възнамерявам да действам утре. След това ме изчака и в убежището. Едрият боксьор кимна и излезе. Адамат последва Бо на улицата. Привилегированият крачеше целеостремено, с вида на човек, който има работа за вършене, с високо вдигната глава и бдителен поглед. Двамата обикаляха близо половин час, преди да намерят карета. Бо на пъти кочияша, след което двамата се качиха в купето. Евнухът, подебо, като извади ръце от джобовете си. Адамато съзна, че магиосникът не носи ръкавиците си. За евнуха на съдържателя ли става дума. Адамът приглади ризата си. Същият опасни приятели имате. На два пъти кабалата се опита да го убие. Неуспешно, както се вижда. Съдържателя или евнуха имате предвид. Евнуха, уточни Бурбадор. Съдържателя беше сключил пакт с кабалата, само че Закари никак не харесваше Евнуха. След като привилегированият, изпратен да се погрижи за него, бе намерен мъртъв, други опити не последваха. Евнухът е убил привилегирован. Това не е широко разпространено знание, но да, потвърди Бо. Той остана смълчан до края на пътуването, като гледаше през прозорчето и опипваше нещо под сакото си. Адамат предположи, че става дума за демонския камък, окачен на шията му. Съдържащата се в него повеля щеше да убие Борбадор, ако привилегированият не успееше да отмъсти за смъртта на Манучи. Пристигнахме, неочаквано се обади той. Двамата слязоха насред пекарския окръг. Във въздуха се носеше ароматът на пресен хляб и местни пайове, карайки устата на Адамат да се напълни с слюнка. Ще си взема нещо за ядене, обяви инспекторът, спирайки пред една Сергия. Вземете и за мен, отвърна Бо. После елате горе. Той потъна в една ниска тухлена постройка, притисната между две фурни. Адамат плати два пая с месо и последва Бо. Щом достигна върха на стълбите, инспекторът се озова насред едностаен апартамент. Имаше маса, Легло са стар сламеник и единствен прозорец, който гледаше към уличката зад пекарната. Бо се беше покатерил върху стол и опипваше тавана над главата си. «Какво правите?» Бо не му отговори, а силно удари тавана. Мазилката подаде и внезапно в стаята изпадна котия, която шумно се сгромоляса на пода. Адамат размаха ръка, за да прогони прахоляка от лицето си, докато Бо отваряше котията. Вътре почиваха чифт магиоснически ръкавици и дебели снопове банкноти, привързани с копринена панделка. Очаквах нещо по... Вълшебно, отбеляза Адамат. Бо надя на ръкавиците и раздвижи пръсти, след което започна да реди пачки с банкноти на пода до кутията. Не съм отгледан като привилегирован, каза той. Не както повечето. Аз идвам от улицата. И все пак. Кутия скрита в тавана. Не съм глупав. Защитите около котията ще отхвърлят в другия край на стаята всеки друг, освен мен, който се опита да я докосне. Аха! Колко платихте на Верундиш, за да ме освободи? Защо питате? Колко? 75 хиляди, отвърна Адамат. Бомо подаде две пачки. Ето ви 100 хиляди. Не мога да приема, Възрази инспекторът и се опита да му подаде парите обратно. Аз все още се нуждая от помощта ви. И Боб от бели очи. Вземайте. Аз пак ще ви помогна. Не ме интересува как сте се здобили с парите, но едва ли е било лесно. А аз си плащам дълговете в двоен размер, когато мога. Осъзнал, че магиосникът няма да приеме отказ, а да мат прибра парите в джобовете на сакото си. По груба сметка в тази кутия имаше близо милион. За човек като инспектора подобна сума бе нещо немислимо. За човек като Бо, заемал почетно място в кралската кабала, вероятно бяха джобни пари. Привилегированият уви парите в кафява хартия и я пристегна с панделка, сякаш беше пакет, който току-що беше взел от магазина. Задържа четири снопчета банкноти, които укри на различни места по себе си. Когато приключи, той се надигна и кимна на Адамат. Да вървим! При следващите две посещения Бо не позволи на инспектора да го последва вътре. На третото, вече отдавна се беше стъмнило, любопитството надви Адамат и той го проследи. Двамата се намираха в една от по-приветливите части на града, където представителите на разцъфтяващата средна класа, нито бедни, нито богати, обитаваха двуетажни къщи. Мястото напомняше квартала – където живееше самият Адамат, само че малко по-многолюдно. Бо слезе от каретата и се отправи по дълга улица между две обширни жилищни постройки. Адамат изчака малко, а после безшумно го последва. Инспекторът се спря в началото на уличката, като надникна зад ъгъла и видя Бода чука на някаква врата. Миг по-късно магиосникът бе поканен вътре. Адамат предпазливо продължи напред докато не достигна един от прозорците на жилището. Вътре две деца си играеха край голяма камина. Момче и момиче на около 8 и 10 години. Прозорецът беше отворен заради вечерния хлад. Адамат се премести на съседния прозорец, който гледаше към кухнята. Мъж с дълги мустаци и широки рамене стоеше край масата и навъсено се взираше в бо. Стопанката на дома седеше на масата, потънала в плетивото си ще ви отнема само 10 минути, казваше в този момент Бо. Той измъкна пачка банкноти от джоба си и я подхвърли върху масата. Жената изтърва иглите и притисна длан до устата си. Мъжът се стъписа. Бо извади още една пачка и я прибави към първата. Хубаво, каза мъжът. Само да си взема палтото. Вратата се отвори. Адамат трябваше да се прилепи към стената и да се надява, че тъмнината ще го скрие от погледа на Бо. Привилегированият последва мъжа на улицата и му направи знак да отидат по-нататък. Двамата спряха на няколко крачки от Адамат. «Кажете сега защо сте дошли», – рече мъжът. Бо повдигна обвитите си в ръкавици пръсти във въздуха и штракна. Главата на непознатия се завъртя на 180 градуса. Боловко се отдръпна от пътя на рухващото тяло. Няколко мига той остана загледан в трупа, преди да се обърне и да закрачи към наемната кола. Адамът не можа да се сдържи. Беше се нагледал на всякакви неща в кариерата си, на отвратителни убийства и ужасяващи неща, извършени от лоши хора, но внезапно стана това. Той пристъпи от мрака. Какво означава това по дяволите? Просъска инспекторът продължавайте да вървите. Бог го сграбчи над лакът я с изненадващо силен захват и го забута към каретата. Адамат нямаше друг избор, освен да се остави да го водят. Скоро каретата се отправяше надолу по улицата. Инспекторът се опита да намери гласа си, за да изрази видяното. Убийството беше бързо и хладнокръвно. Обучен убиец не би се справил по-добре. «Вземете», каза Боб, като пъхна ръка под ризата си и дръпна рязко, подир което подхвърли нещо в скута на Адамат. Вече не искам тази проклетия. Адамат се втренчи в робинено червения скъпоценен камък. Това демонският камък ли е? Попита той. Не беше сигурен, че иска да го докосва. Да, каза Бо. Мислех, че магията му ви задължава да убиете Тамас, рече Адамат. Как успяхте? Бой изглеждаше доволен от себе си. Изобщо нямаше вид на човек, който току-що беше щупил врата на мъж на няколко крачки от жена му и децата му. Тя ме задължаваше да отмъстя на убиеца на краля. Този човек беше екзекуторът, който ги лутинира мануч. Най-сетна Адамат се престраши да извади носната си кърпа и да повдигне скъпоценния камък, за да го разгледа на светлината на уличните фенери. Беше топъл, не, горещ, на допир и излъчваше собствено, меко сияние. Колко ли би платил един ювелир за подобно парче? Красив е, нали? Попита Бо. Не може всичко да е тъй просто. Традицията за тази повеля е била създадена от Бог. Не можете просто да убиете екзекутора и да приключите въпроса. Нали? Кразимир е бил обикновен човек, каза Борбадор. Той присви очи сякаш нещо го беше разгневило. Най-обикновен човек с адски огромна сила. Може да е бил по-умен от останалите и да е разполагал с повече време да обмисли и планира, но дори и така наречените богове правят грешки. Това нещо? Безопасно ли е? Попита Адамат. Напълно. Инспекторът го обви в носната си кърпа и я върна обратно в джоба си. Тогава защо просто не казахте на Тамас? Защото не бях сигурен, каза Бо. Идеята ме споходи неодавна. Пък и щях да изглеждам като пълен глупак, ако войниците му убиеха невинен човек на празно. Не сте били сигурен. Що за човек би? Бо повдигна ръка и го изгледа хладно и продължително. Нима някога сте имали впечатлението, че кралската кабала се състои от добри хора. Да, по край вас, каза Адамат, той преглътна мъчително. Бях останал с подобно впечатление. Е, преодолейте го. Боси извърна към прозореца. Защото аз не съм добър човек. Ни най-малко. Просто си плащам дълговете. В продължение на няколко минути Адамат наблюдава привилегирование. Наистина ли бе доловил съжаление в гласа му? Смръщване в крайщата на устата му, нямаше как да е сигурен. Той си напомни, че кралските кабалисти бяха опасни хора, на които не можеше да се има доверие. Адамат единствено се надяваше, че Бо наистина е на негова страна. Глава 22. Тамас прецени, че остават два часа до свечеряване. До тогава кезианските драгуни щяха да са достатъчно близо, за да разузнаят позицията му. Екотът от брадвите на войниците му, навлезли в периферията на гората, се носеше над цялата равнина. Групи мъже с голи ръце влачиха отсечените дървета към мястото, на което Фелдмаршалът възнамеряваше да срещне врага. Хрущенето на стотици лопати, врязващи се в песъчливата земя, караше кожата му да настръхва. Тамас мразеше този звук. Сякаш някой дращаше спирон по зъбите му. Той откри Андрия да почиства пушката си край реката. През последните няколко дни коланът на Барутния мак се бездобил с украса от Катеричи опашки. Той нямаше същия вид като останалите войници. Бузите му бяха леко закръглени от редовното хранене, а на лицето му липсваха признаците на изтощение. Очите му обаче го издаваха. Бяха широко отворени, изкрящи и неспокойни. Подобно на останалите магове на Тамас, Андрия не беше излизал от барутен транс със седмици. Това беше изключително опасно. Барутната слепота можеше да причини замайване, дезориентиране, губене на съзнание и дори смърт. По-кротко с барута, войнико, меко каза Тамас. Андрия бързо го измери с поглед. Устните му се изкривиха и за момент фелдмаршалът реши, че ще му се сопне. Прав сте, сър, каза Андрия. Може би трябва да се ограничавам. Къде е Влора? Андрия свира мене. Тамас не можа да избегне мисълта, че дисциплината на армията му отива по дяволите. Не те разбрах. Не зная, сър, на Мария, тя не иска да говори с вас, сър, моля, тя каза, разбира се, само цитирам, да идете да се проданите. Тама с рязко си поедах. Не, така нямаше да стане. Изобщо нямаше да стане. Той бързо прехвърли вариантите си. Можеше да заповяда да я набият с камшик. Ако някой обикновен войник си позволеше да разговаря с него така, той изобщо нямаше да се поколебае. Но влора беше. Какво? Някога може би щеше да си помисли, че е част от семейството му. Но пък тя недвусмислено му беше показала, че това вече не е така. А и да наложи подобно наказание в навечерието на ключово сражение. Той подбели очи. Това щеше да окаже от голяма помощ за повдигането на духа. Можеше да я смъмри публично. Но какво, ако тя му се противопоставяше? Той нямаше да има друг избор. Освен да й наложи по-строго наказание. Снав като нейния, вероятно щеше да му се наложи да я обеси. Събери кабалата, заръча Тамас. Имам работа за вас. Предай и на Влора да присъства. Андрия отдаде чест и продължи да почиства оръжието си. Тамас се отправи към огньовете, за да потърси нещо за ядене. Войниците бяха организирани в редици. Олем стоеше най-отпред заедно с по-голямата част от своите железни оси, все верни мъже, които следяха за спазването на порядъка. Последното налично конско месо беше бързо раздадено на войниците, които пристъпваха напред скаланите си съдове. Едновременно с работата по Тамасовия капан войниците вдигаха и лагера. Изникваха палатки, пламваха огньове. Малки групи се отправяха да набавят храна от гората и речните води. На места пламваха и своевременно биваха потушавани избивания, само за да започнат отново някъде другаде. Изглежда, храната беше главната причина, тъй като войниците се опитваха да се наредят за втора порция. Месото вероятно щеше да ги държи сити през нощта, но това не бе достатъчно да повдигне духа им. Утре нямаше да има нищо. Сър, гласът на Андрия изтръгна Тамас от мислите му. 19 мъже и жени стояха пред фелдмаршала. Това изчерпваше цялата му барутна кабала, включително новобранците, които Сабон бе успял да привлече преди смъртта си. Куршумите и барутът ни свършват, директно под Етамас. Той зърна в лора в задните редици, но не улови погледа й. Утре ще се изправим срещу близо 16 000 конници. Подготвям капан, който би трябвало да изравни силите – но дори и тогава сблъсъкът ще бъде страховит. Тамас се огледа, изведнъж почувствал се изтощен. Кракът го болеше. Първата му мисъл бе да смръкне Барут, но не го стори. Трябваше да го пази за войниците. Той пристъпи до един голям камък и седна, като направи знак на маговете да застанат свободно. Повечето от тях се настаниха на песъчливата земя. Влора остана да стои права, скръстила ръце, Тамас не й обърна внимание. Ще преразпределя куршумите и барута между хората, така че да имате достатъчно за 24 часа. Първата ви задача не позволявайте на кезианските разузнавачи да се доближат на повече от половин миля. Не им позволявайте да заемат по-висока позиция по протежение на планината. Фелдмаршалът посочи към източния склон на Адранските планини. Не им позволявайте да видят какво сме замислили. Животът на всеки един от войниците зависи от това. Все пак, продължите, аз, искам те да видят, че правим нещо. Малко копаене. Приготовления и салове. Може би как се опитваме да поправим моста. Пускайте от време на време по някой от разузнавачите им по-наблизо, след което го пуснете да си тръгне с куршум в ръката или нещо също толкова убедително. Утре трябва да е същото. Очаквам че Беон ще нападне веднага, щом кирасирите му пристигнат. Той умее да разпознава благоприятните възможности и не пропуска да се възползва от тях. А ако усети, че подготвяме клопка, попита Андрия. Тогава утре вечер ще прекусим реката и ще се разправим с него отвъд пръстите. Но Тамас имаше силно предчувствие, че нещата няма да се развият така. Беон трябваше да ги спре тук и сега. Колкото по-на север отидеха, толкова по-голяма ставаше вероятността да получат делевански подкрепления. Тама се надяваше, че това ще тласне Беон да действа прибързано. Никак не му се искаше да се изправя срещу врага на територията на Северната Шир. Ще разделим хората на групи, продължи Тамас. По девет и по трима. Деветима ще дежурят и ще убиват кезиански разузнавачи, а трима ще си почиват. Нямаме нужда от почивка, Обади се Андрия и се ухили на Фелдмаршала. Кривите му зъби жълтееха. Просто ни е нужен Барут. Тамас повдигна ръка. Те първа ще имаш възможност да убиваш кезианци, рече той. Тази вечер всички трябва поне малко да си починете. Наближаваше 6 часа и слънцето се спускаше червено над кехлибарената ширна запад. Тамас се чудеше дали тази нощ щеше да му е последната на този свят. Врагът го превъзхождаше по численост. Пък и самият Тамас остаряваше. Вече не притежаваше някогашната си бързина и прозорливост. Може би Беон щеше да се досети за заложения капан и да го надхитри, или пък просто да заобиколи от разстояние, задоволявайки се да убива войниците му един по един, докато не пресекат реката, след което да се насочи на запад, по край пръстите и да причака Тамасовите части сред северната шир дали не беше сгрешил, като нареди на Гаврил да срине моста. Сър, Тамас се откъсна от унеса си. Барутните магове ги нямаше, всички, освен Влора. За момент той отново си я представи като малко момиченце, 10 годишна, търсещо одобрението му. Слънцето беше потънало сред западното небе, а лагерът беше вече напълно вдигнат. Готварските огньове тлееха, от конските трупове нямаше и следа. Хиляди войници копаеха сред равнината, докато още толкова се чаха дървета в покрайнините на леса. Къде са? Простете! Барутните магове. В погледа на Влора изникна тревога. Вие ги отпратихте преди около час. Казахте ми да остана. И ти си стояла насреща ми през цялото време. Изглеждахте заед. Тамас пое трепели в дъх. Внезапно си спомни как отпраща Андрия и останалите магове, само дето споменът стоеше неясен, като в мъгла. Да, определено остаряваше. Кога за последно ядохте, сър, стомахът на Тамас и Хапнах малко конско месо по-рано днес. Наблюдавах ви, сър. Не си взехте нищо, когато отидохте да проверите огньовете. Сигурен съм, че ядох. Влора пъхна ръка в пояса си и му подаде белезникава гъба. Вчера намерих тези трюфели в гората. Трябва да се храните. Вземете ги, Тамас. Фелдмаршалът неохотно протегна длан към нея и тя ги пусна в ръката му. Той се поколеба, загледан в трюфелите. Тези дребни, белезникави гъби, които растяха в Адранските планини, бяха считани за деликатес почти навсякъде в Девете кралства. Самият Тамас не ги обичаше особено. Благодаря ти! Влора се облегна на пушката си и се загледа в гората. Тама се втренчи в профила й. Беше я гледал как израства от начинаещ барутен мак в способен войник, една от най-добрите сред хората му. Беше силна, с красота, която годините щяха да помрачат, но не и да изтрият напълно. Тамас за пореден път съжали, че младата жена на му никога нямаше да го дари с внук. Той сведе поглед към гъбите в ръката си. Онова, което казах Тамас. Сър, не биваше да разговарям с вас по този начин. Не и пред войниците. Не, не трябваше. Ще приема наказанието, което сметнете за подобаващо, отсечено каза тя. Тамас не знаеше, че сърцето му може да се скъса. Не и след всички тези години. Той пое дълбоко дъх. Ти си зряла жена. Олем е добър човек. Той ще те направи щастлива. Влора, Изглежда се изненада от думите му, но не по начина, по който Тамас очакваше. С него просто се топлим взаимно нощем, нищо повече, каза тя и затвори очи. Ние сме войници. Утре някой от нас може да бъде убит. А дори и двамата да оцелеем, ще продължим напред и ще си намерим други. Такъв живот сме си избрали. Тя отвори очи и бавно обхвана лагера с поглед. Всички ние. Ах, това бяха неща, известни на всеки войник. Любовта не се задържаше дълго. Страстта гореше като свещ, пареща в средата и лесно угасима. Трудно беше да поддържаш пламъка по-дълго от един сезон или от една кампания. Войнишкият живот може да бъде самотен, съгласи се Тамас. Мислите ли, че утре можем да победим? попита влора. Фелдмаршалът погледна към гората. Към войниците. Потънали във възложената им работа. Вече влачеха дървета към лагера. Нощта бе огласявана от ударите на секири в дърво. Някъде в леса отекна самотен изстрел. Ловуващи войници или барутни магове, прогонващи кезиански разузнавачи. Мисля, че можем да спечелим всяка битка, каза Тамас. Тази. Тази ще е трудна. Целият ми план може да рухне ако кезианците успеят хубаво да огледат подготовката ни. Нямаме нито достатъчно куршуми, нито барут, а хората са полуизгладнели. Утре трябва да победим, иначе тук ще си умрем. Изведнъж се почувства премръзнал, напук на жегата и много стар. Аз не искам да умирам тук, сър, каза Влора и обгърна ръце около оръжието си. Аз също. Сър. Да. Гаврил, той каза, че преди години сте погребали някого край тази река. Кого? Тамас почувства как се отнася надалеч. Почувства ледените пръски на реката върху лицето си, калта и кръвта, спекли се по пръстите му от копаенето на гроб с голи ръце. Той се принуди да стане, като се стараеше да не щади ранения си крак прекалено, мускулите му се нуждаеха от раздвижване. Погребал съм безчет приятели, още повече врагове роднини и хора, които съм считал за също толкова близки. Искам отново да видя Адро. Искам да разбера дали синът ми е оцелял. Но преди това ми предстои много работа. Това е всичко, капитане. Свободна си. Таниел седеше мрачно в квартирата си и наблюдаваше през прозореца как санитарните коли отнасят ранени от фронта. Почуди се дали да не отвори прозореца и да се поинтересува от развоя на битката но вече имаше предположение. Развиваше се зле. Тези явно бяха ударени от минохвъргачка. Раните им бяха разнообразни и кървави, а по униформите личеше, че са от една и съща рота. Генерал Кет го беше изпратила в някакъв хан на около 5 мили от фронтовата линия и то под денонощна охрана. Струваше му се, че от разговора между двамата са изминали седмици. В действителност тя бе отправила ултиматума си едва с нощи. Военните полицаи бяха настояли да им каже къде е Капуел. Таниел бе свил рамене и им бе дал идея къде да си заврат палките, но вътрешно не спираше да се безпокои какво ще й направят, що ми я хванат. Беше ли им наредено да я пребият, както бяха направили с него? Или нещо по-лошо? Без техни кукли, щеше ли Капуел да успее да се защити от тях? Генерал Кет се бе появила рано сутринта, за да го уведоми, че всеки ден, в който отказва да се извини на майор Дуравир, е и ден, в който на фронта умират хора. Таниел щеше да е там, ако не беше тя. Нямаше да й позволи да го убеди, че вината за поредното отстъпване на редиците е негова. Отвъд прозореца му, някакъв млад мъж привлече вниманието му. По-точно юноша, защото той надали имаше повече от 15 години. Кракът му свършваше под коляното – дали отнесен от гюле или премахнат от хирурзите, Таниел не знаеше. Това, което го порази, беше спокойното му лице. Войници в пъти по-възрастни от момчето се превиваха и стенеха от болка заради някакви повърхностни рани, докато то седеше стоически в края на една от колите, пънчето му стърчеше отвътре ръба и спокойно наблюдаваше новата група от наборници, отпращана на фронта. Таниел вдигна скицника си и започна да пресъздава лицето му на вратата се почука. Таниел не обърна внимание, заед да улови основните черти, за да може да довърши портрета по-късно. Почти беше забравил, че изобщо някой е почукал, когато звукът се чу отново. Санитарната кола вече се смаляваше в далечината, отвеждайки момчето. Таниел остави скицника върху масата и отиде да отвори. С изненада откри на прага си Михали. В едната си ръка Едрият готвач носеше сребърен поднос, а на другата беше преметнал кърпа. По престилката му личаха брашнени петна и нещо, приличащо на шоколад. Извини ме, че се явявам изневиделица, каза Михали, докато се шмугваше по край Таниел. След него влязоха двама войници. Първият носеше сгаваема маса, а вторият стискаше бутилка вино. Ето там, заръча майсторът. До прозореца. Сега ни оставете, ако обичате. Пазачите имаха недоволен вид, но все пак разпънаха масата и се оттеглиха обратно в коридора. Сядай, подкани го Михали и посочи към единствения стол в помещението. Самият той приседна на ръба на леглото. Какво е това? Попита Таниел. Вечеря. Михали вдигна похлопака на сребърния поднос задушена телешка плешка с гарнитура от пътпадачи яйца и козе сирене, поднесени с червено вино. Боя се, че не е кой знае какво, но виното е от 47 прекрасна реколта и е охладено. Не било кой знае какво. Уханието, надигащо се от подноса, накара Таниел да потръпне от удоволствие. Остата му веднага се напълни с люнка и той се намери на масата, без дори да помни кога е седнал, с парче телешко на вилицата му. Спря се. Може ли? Разбира се, заповядай. Окоръжи го Михали. Той извади тапата на бутилката и наля две чаши. Беше малко смущаващо, че Михали го наблюдаваше, докато се храни, но Таниел бързо свикна да не му обръща внимание и скоро вече си сипваше втора порция. Какъв е поводът? Попита Таниел, загледал се в Михали който пиеше третата си чаша вино. Готвачът допълни чашата на Таниел. Повод. Нима трябва да има повод, та човек да се нахрани добре. Така мисля. Михали поклати глава. Чух, че са те сложили под арест и те хранят с войнишки дажби. За мен това е военно престъпление. Таниел се усмихна, макар да не бе сигурен дали Михали наистина се шегува. Той се протегна да вземе чашата си, при което забеляза, че бутилката е все още пълна, макар двамата да бяха изпили. Колко? Поне пет чаши. Може би Михали беше скътал някъде второ шише. Нося ти писмо, каза Михали, като извади плик от престилката си. Таниеловата вилица застина във въздуха, на половината път до устата му. От кого? Попита той с пълна яйца уста. Полковник е там. Таниел захвърли вилицата си и грабна писмото. Разкъса плика и прочете писмото трескало. Когато приключи, бут на стола си назад и пое бавно дъх. Вече нямаше апетит дори и за ястията на Михали. «Какво пише?» – попита готвачът. «Не е твоя». Таниел се усети и замълча. Та нали Михали си беше направил труда да дойде чак от фронта с обилна вечеря и да му донесе писмо, което вероятно иначе не би го достигнало. Готвачът заслужаваше благодарност, а не да му се гневи. Неодавна помолих полковник Етан да направи справка за употребата на Барут. Така ли? Полковникът е взел и заповедите за заявки. Има несъответствие. Поисканото от армията количество е три пъти по-голямо от изразходваното от тях и почти два пъти повече от онова, което всъщност е достигнало фронта. Значи някъде по пътя се губи, предположи Михали. По-вероятно става дума за кражба. Не е нечувано в една войска да има корупция, включително и в нашата, макар че във военно време Тамас е особено придирчив. Тези записи, Таниел подхвърли плика върху леглото си, показват, че квартирмайсторите са замесени. Както и поне един човек от генералния щаб. Някой печели милиони на гърба на войната. Както каза, изтъкна Михали, не е нечувано. Но барут. С тези темпове ще изразходваме барута в цялата страна. Тогава няма да има значение колко по-добри са войниците ни, кезианците просто ще ни стъпчат. Проклятие! Таниел започна да барабани с пръсти по тепсията пред себе си. Искаше му се да я хвърли през стаята, но отгоре и все още имаше остатъци от телешко. Можеш ли да ме измъкнеш? Съжалявам, но няма да мога, въздъхна готвачът. Както ти казах и преди, щабът не обръща никакво внимание на думите ми. Той се потупа по корема. Виж, Тамас, той умее да се вслушва в разума, дори да е недоверчив към онзи, който му дава къл. А тези генерали не виждат по-далеч от носовете си. Таниел се облегна назад и отпигват към вино. Сдържаният тон и невъзмутимото държание на Михали се отразяваха благоприятно на нервите му. Вярваш или не, те са сред най-добрите в девете кралства. За своя изненада, в тона му не се съдържаше злост. Макар, че не съм сигурен дали това говори добре за Адро или е позор за останалите държави, Михали тихо се засмя. Това определено обяснява защо още не сме били надвити, въпреки численото превъзходство на врага, как вървят нещата на фронта? Попита Таниел. Така де, аз и сам виждам, че. Той кимна към прозореца. Споменът за колите, препълнени с мъртви и ранени, беше все така ярък. Обаче от два дни не съм получавал никакви вести. Недобре. Вчера отстъпихме почти на една миля. Изражението на Михали стана сериозно. Ти беше на път да промениш нещата, ще знаеш. Отблъскването на врага миналата седмица на практика беше първата ни победа от месеци насам. Войниците се окоръжиха. Усетих го. Щяха да те последват и в гърлото на Крезимир. Мамка му трябва да се махна от тук, да се върна на фронта и да открия кой продава барута ни на черно. Как? Ще започна да извивам вратовете на всеки квартирмайстор, докато някой не ми каже. Сигуре ли си, че не можеш да уредиш освобождаването ми. Повечето от генералите дори не вярват, че съм Бог. За тях съм просто един побъркан готвач. Единственият начин да излезеш, Таниел, е да се извиниш на майор Дуравир. Барутният мак се изправи и пристъпи до прозореца. В никакъв случай. Не се опитвай да мериш гордостта си с тази на генерал Кет, рече Михали. Пред тази жена Брут е олицетворение на самата смиреност. Брут. Един от светците? Не, боговете. С крайчеца на окото си Таниел наблюдаваше как Михали изпразва четвърта чаша вино. Беше лесно човек да забрави какъв е всъщност. Все пак от боговете се очакваше да изглеждат и да се държат величаво като крале, а не да обърсват с ръка в покапалото от устата им вино. Какво мога да направя? Попита Таниел. Дали Михали беше давал съвети на баща му? Трудно му беше да си представи Тамас да моли за съвет един готвач, пък бил той и Бог. Извини се на Доравир. Таниел и през нос. Аз не виждам много, тихо каза Михали, загледан в чашата си. Бъдещето е неизменно в движение, винаги мъгливо, дори и за онези, способни да го съзират. Онова, което виждам обаче, е, че ако останеш в тази стая, ще продължим да отстъпваме ден след ден, Кезианците ще ни изблъскат от долината и ще ни обкръжат, като в крайна сметка ще ни принудят да се предадем. Или ще ни свърши барутът, което ще доведе до същия завършек. Таниел се навъси. Не е възможно един единствен човек да е от такова значение. Всеки човек е от значение. Понякога за нещо дребно. В други случаи може да повлияе на изхода от война. А ти? Ти не си човек. Вече не. Нима? Какво съм тогава? Попита Таниел. Колкото повече говореше Михали, толкова по-малко смисъл имаше в думите му. Готвачът го погледна замислено. Не мислят, че съществува съответстваща дума. Все пак си първи по рода си. Станал си като Жулин. Таниел чу собственото си рязко вдишване. Аз не съм предей. Не. Не точно. Все пак не си безсмъртен но пък Жулин също не е. Тя просто е неостаряваща. Не мислят, че твоята магия би ти позволила да останеш вечно млад. Дори и с помощта на Капоел. Но ти си барутният еквивалент на предей. Това е нелепо. И като стана дума, къде е Капоел? Крие се? Предложих и за крилата си, с известни резерви, естествено. От нея ме побиват тръпки. Тя не прие. В даден момент обаче може да се нуждая от помощта й. Таниел разтрисля по очията си. Още вино. Мисля, че пих достатъчно. Както желаеш. Михали си наля поредна чаша. Бузите му бяха леко зачервени. Единственият знак, че е изпил седем чаши. Таниел забеляза, че бутилката продължава да е все така пълна. Ти каза, че си способен да надзърташ в бъдещето, рече баротният мак. Какво ще стане, ако се извиня на майор Доравир? Михали се взираше в чашата си. Раздвижване. Това виждам. Малко събитие, но то размества нещата. Разколебава несъмненото. А точно сега несъмненото не вещае нищо добро за нас. Таниел грабна перодръжка и припряно започна да пише на гърба на етановото писмо. Надраска на бързо няколко изречения и попита. Можеш ли да отнесеш това до Рикар Тамблар? не мога да използвам почтата. Ако някой от щаба действително е замесен, той ще има очи навсякъде. Бих могъл да го изпратя по едно от момичетата си, каза Михали и взе писмото. Благодаря ти! Знаеш ли къде мога да намеря майор Дуравир? Случайно зная. Глава 23. Тамас наблюдаваше как слънцето се издига над Адранските планини на изток и се чудеше дали не съзира последния изгрев в живота си. Кезианските драгуни се бяха появили късно вечерта. Те разположиха лагера си на около миля преди края на гората. Половината нощ Тамас наблюдава проблясъка на огньовете им, заслушан в кавалерийските им песни. От време на време песента бе прекъсвана от изстрел. Някой от вражеските разузнавачи приближил се твърде много до Адранския лагер, получаваше куршум от барутните магове. Сега светът беше притихнал – с изключение на шума от бързотечащата река зад него. Тамас лежеше на земята на около стотина крачки от нея, облегнал глава на седлото си. В ръката си стискаше барутен фишек и нервно мачкаше края му. Можеше да си представи как драгуните си измъкват от палатките си, протягат се сред утринната хладина и слагат в Атрастанско кафе да кипне. Щяха да се отпочинали, а и нямаха за къде да бързат. Те знаеха, че тежката им кавалерия няма да пристигне още известно време, а Беон нямаше да нападне, преди да е събрал всичките си части. Къде са кирасирите? Попита Тамас. За миг дъхът му остана да се стеле около лицето. Макар да беше лято, утрините в подножието на планината бяха мразовити. Гаврил се взираше мрачно в гората, сякаш всеки момент очакваше оттам да изкочат драгуни. Надали се намират на повече от няколко часа път. По пладна ще са пристигнали. И два часа по-късно ще са готови за битка. Или един, ако генералите на Беон са организирани. Няма да ни стигне времето да се подготвим. Ще стигне. Олем. Телохранителят, заел позиция на няколко крачки от Тамас, се раздвижи. Сър. Изтеглете постовите от леса. Саловете готови ли са? Да. Сър, три големи. Започнете прекосяването на реката. Най-напред ранените, после новобранците. Не си давайте зор. Очаквам, че кезианците ще нападнат около час или два подир пладне. По това време искам около хиляда души да се намират на другия бряг. Достатъчно, за да е убедително, но не и да накърни способността ни да се бием. Разбрано. Нещо друго. Олем говореше ясно и отсечено, готов за битка. Всички ли знаят позициите си за началото на сблъсъка? Тъй е вярно. Тренирахме половината нощ. Нека лагерът изглеждаха хаотично. Да има много хора, които се штурът безцелно насам-натам. Да има сбивания. Би било добре да изгубим един от саловете по реката. Така забавенето ще изглежда по-убедително. С нощи говорих с полковник Арбър, сър. Неговите хора ще скрият пушките и турбите си. Ще изглежда, че са ги захвърлили. Много добре. Върви. Не, почакай. Най-напред ми изпрати Андрия и Влора. Олем трепна при споменаването на Влора. Той отдаде чест и се отдалечи. Духаше западен вятър. От планините се спускаха облаци. Дъждът определено нямаше да им помогне. Дори имаше вероятност Беон да отложи атаката си, при което всичките приготовления щяха да са отишли на празно. Интересно дали Михали бе чул с нощната му молитва. Какво си намислил, Тамас? Попита Гаврил. От тази позиция не е ли очевидно? Откакто пристигнахте вчера, не съм спрял да обхождам лагера. Изглежда ми като недовършена подготовка за отбрана. Отлично. Тамас се изправи. Лагерът им очертаваше квадрат. От към северната му страна безнееше реката. На изток започваше си пеест склон. Кезианската кавалерия нямаше как да ги нападне от тази посока. На запад и на юг се издигаше еднометров насип. Стандартно укрепление за краткотрайна отбрана, зад което пехотата да се прикрива лесно. Сами по себе си тези насипи изобщо нямаше да затруднят устрема на кавалерията. На върха на западния насип стърчаха набучени кръстосани стволове, за да служат като опора за заострени колове. Това вече беше смъртоносна защита срещу вражеската конница. Около стотина души се суетяха над южния насип, за да го укрепят по подобен начин. Те обаче бяха твърде малко и работеха прекалено бавно. Виждаше се, че няма да успеят навреме. В отбраната им щеше да зае 200 метрова празнина през която щяха да връхлетят 10 000 драгуни. Сър, Тамас отмести поглед от укрепленията. Андрия и Влора стояха мирно пред него. Веднага личеше, че и двамата не са мигвали цяла нощ. Проклети глупаци! Съберете кабалата, рече Тамас. Пращам ви отвъд реката. Маговете се втренчиха в него. Простете, сър. Андрия нервно докосна оръжието си. Нали обещахте, че ще убиваме кезианци? Ще можете да ги убивате и от другия бряг. Няма да излагам барутните си магове на риск. Искам ви на позиция, където да можете да стреляте, без да се притеснявате за вражеските куршуми и щикове. Насмени ли да прекусим, за да можем по-дълго да спираме вражеските съгледвачи? Поинтересува се Влора. Тамас се поколеба. През лагера премина мразовит повей и той забеляза, че към низината се прокрадват мъгли. Не! Сега вече искам хубаво да го огледат. Добре дошли са да се приближат толкова близо, колкото им стиска. Аз бих предпочел да остана на този бряг, сър, каза Андрия. Тамас въздъхна. Не и този път, Андрия. Онзи стисна пушката си. Моля ви, сър. Андрия оголи зъби в усмивка. Нали ми обещахте, че ще имам възможност да убивам кезианци? От разстояние на търти тамас. Пък и врагът ще следи внимателно за барутни магове. Ще се почувства още по-уверен, когато забележи, че сте на отсрещния бряг. Значи и вие идвате с нас, попита Влора. Фелдмаршалът се наваси. Не! Защо да го правя? Вие също сте барутен маг, сър. Не! Аз трябва да остана тук, за да командвам. Това не е справедливо, беснееше Андрия. Той се загледа към гората, нетърпелив като хрътка, надушила плячката си. Имам пълното право да пронижа някой арогантен кезиански благородник щика си. Искам кръв по ръцете си. Искам кръв по ръцете си, сър, изтъкна Тамас. Само това му липсваше. Отгоре им щяха да връхлетят 15 000 конници – а точно когато си мислеше, че е оправил нещата с Влора, Андрия започваше да се бунтува. Прекоси реката. Това е заповед, войнико. Фелдмаршалът се извърна демонстративно, за да подчертае, че разговорът е приключен. Двамата барутни магове го оставиха насаме с Гаврил. Няколко минути двамата мълчаха и наблюдаваха разгръщането на мнимия хаос в лагера. Крещяха мъже. Натамас му се стори, че видя как някой замахва си умрук. Малко по-късно хората му пуснаха по вода първия сал. Той им се изплъзна и бе повлечен надолу по течението без никого на борда си. Надигнаха се отчаяни викове и Тамас не мислеше, че са престорени. Къде ме искаш? Попита Гаврил. На седлото, отвърна Тамас. Ти и твоите хора се подрадете в източния край, в случай, че някой от драгуните опитат да преодолеят склона. Добре, каза Гаврил. Вземи. Тамас откачи кавалерийската си сабя и му я подаде. По-добре се размахва от конски гръб. Ти няма ли да яздиш? Тамас се усмихна, макар че в момента никак не му беше до смях. Аз ще застана в средата. Ако не съм на кон, момчетата няма да видят, когато падна. Гаврил изглежда, обмисляше сериозността на тези думи, след което прие оръжието. Тамас взе късата саби от седлото и я окачи на колана си. «Ще се видим след битката», – рече Гаврил. Тамас тисна ръката му. За негова изненада, Гаврил го дръпна към себе си и го прегърна. Задържа го за миг, след което се отправи към разузнавачите си. Олем се завърна един час по-късно. Някой от мъжете успяли да закусва, попита фелдмаршалът. Да не повярвате, успяхме да наловим доста риба. Андрия застреля две диви кози. Имаше и малко останало от конското. Всички успяха да залъжат глада. Да се надяваме, че е било достатъчно. Олен повдигна поглед. Поне мишеловите ще се нахранят добре. Тамас наблюдаваше как мъглата, която бе забелязал по-рано, бавно започва да обгръща целия стан. Тя се задържаше съвсем ниско над земята, на не повече от метър. Достатъчно да прикрие земята, но не и самия лагер. В небето се бяха струпали нови облаци, заплашващи с дъжд, а Латамас беше виждал подобно време и преди. Освен лека мъгла, нямаше да има нищо повече. Необичайно за един летен ден време. Към 11.30 той зърна двама конници на запад, почти на миля от завоя на реката. Фелдмаршалът посипа върху езика си щипка Барут, която веднага му позволи да ги огледа в подробности. Кафяво-зелени униформи, лъскави наградници и шлемове с гриви. Кирасирите бяха пристигнали. Адамат стоеше на шестия етаж на камбанарията в Дуайтуич и гледаше през далекоглед. Наблюдаваше някакъв човечец с неспокоен поглед, захабена червена жилетка и дълги до коленете панталони. Мъжът беше приседнал на улицата на около стотина крачки от дома на Лорд Ветас. Разположили са един постовина на ъгъла на седма улица и Мейфлю Авеню обяви Адамат. Зад него се разнесе стърженето на писалка. След един последен оглед той подаде далеко гледа на младата жена до себе си. Тя се казваше Риплас и беше заместник на Евнуха. Жената зае мястото му до прозореца, а инспекторът се обърна към останалите, събрани в тясната стая на кулата. Сигурен ли си, че това са всички? Попита го Евнухът. Адамът го погледна с крайчеца на окото си. Нямаше представа дали знае, че Адамат изнудва господаря му. Поне не бе дал никакви признаци за това, когато предния ден се бе появил заедно с 40 мъже от най-страховитата улична сган, която Адамат беше виждал – боксьори, членове на шайки, докери, сводници и телохранители. Наблюдавам ги от почти две седмици, отвърна инспекторът. Сменят позициите си но покрай моето наблюдение и твоите съгледвачи, мисля, че сме набелязали всички. Въз основа на влизанията и излизанията от къщата, Адамат предполагаше, че Ветас държи на служба повече от стотина души. Определено ставаше дума за нещо значимо. Във всеки един момент вътре можеше да има най-малко три десетима. А съдържателя беше споменал, че Ветас разполага с двойно повече. Адамат погледна към Бо, Привилегированият клечеше въгъла, затворил очи и пъхнал ръце в ръкавите си. Сякаш усетил погледа му, магиосникът отвори очи. Адамат потръпна. Той още се смущаваше от непринудения и хладнокръвен начин, по който бе протекло вчерашното убийство. Привилегированата навета се в къщата, каза Бо. Не е някаква случайно взета от улицата. Разполага с способности на нивото на кралски кабалист. И сред камбаните над главите им изхвърча птица, сепнала Адамат. Забелязал, че единственият реагирал по този начин, той приглади ризата си. Могъщ привилегирован, значи. Това не беше добре. Никак не беше добре. Адамат разчиташе на Бо да обезвреди привилегированата на Ветас, докато останалите превземат мястото. Бо отгадна мислите му. Ще я убия. Не се тревожете за това. Ако сблъсъкът между двама ви не приключи бързо, въпреки всички налични ни мъже, с нас ще е свършено, отбеляза евнухът. Е, вие не сте точно мъж, подсмихна се бой кимна към Риплас. Нито пък тя. Внезапно усмивката му бе заменена от смръщена гримаса. А тя определено не е. Адамат се обърна и видя стоящата на стълбището Фел. Възпитаничката на Академията Фонтен носеше стегната жилетка без пешове и мъжки панталони, затъкнати в бутушите й. Точно сега Рикар не можеше да задели хора, обясни тя, но изпрати мен. Евнухът я погледна отвратено. Има ли представа за загубите, които моят господар издърпява заради тази операция? В интерес на истината, повдигна вежда Фел, няма. Но съм сигурна, че много би се заинтригувал. Адамат пристъпи между двамата. Тя е много по-ценна, отколкото предполагаш, обърна се той към Евнуха. Рикар излагаше на риск жена, за която бе заплатил 10 милиона. Това определено значеше много за него. В отговор Евнухът само и сумтя и започна да барабани с пръсти по бедрото си. Изглеждаше напрегнат, нищо общо тихия, предпазлив убиец, когато Адамат бе срещнал преди месеци. Адамат се върна до прозореца и взе далеко гледа от Триплас. Има ли и други постови? Не. В такъв случай раздай последните инструкции. Риплас се отправи към стълбището, отнасяйки със себе си описанието и разположението на всички ветасови съгледвачи. Щеше да предаде информацията на биячите на Евнуха, а те щяха да се погрижат за останалото. Всичко беше готово. За Адамат оставаше единствено да чака. Инспекторът повдигна далекогледа и го насочи към къщата на Ветас. Измина час, през който можа да види как хората на Евнуха отстраняват съгледвачите на лорда. Докато чакаше, усещаше струйките пот, които се стичаха по гърба му. Толкова много неща можеха да се объркат. Най-малката грешка можеше да струва живота на Фая. Какво ще правим, ако той реши днес да си остане вкъщи? Попита Бо. Вратата на дома се отвори и на прага пристъпи познат силует. Обичайното изрядно, тъмно палто, цилиндър и бастун. Сърцето на Адамат трепна. Това няма да представлява проблем, рече инспекторът. Той тък му излиза. Лорд Вета огледа улицата с едва забележимо извъртане на главата. Вероятно приемаше сигнали от съгледвачите си, а Дамат бе оставил тези най-близо до къщата. Вета скимна едва доловимо от къщата излезе жена. Същата, която Адамат бе проследил преди две седмици, онази с червената рокля и кестенявите кадрици. Двамата се отправиха на юг. На две стъпки зад тях ги следваха двама добре облечени и добре сложени господа. Подир няколко секунди от къщата изникна трети, почака няколко мига и също се отправи след господаря си. Тръгвам след тях, обади се Фел и изчезна по стълбището. Ти се заеми с третия телохранител, обърна се Адамът към Евнуха. Ще се срещнем пред къщата. Бо, Борбадор се изправи и раздвижи облечените си в ръкавици пръсти. Ще се приближа, за да обезвредя магическите капани. Това ще ми отнеме известно време, но докато се върнете, ще съм приключил. Сержант Олдрич изчакваше в параклиса под кулата. Седеше на една от пейките, повдигнал крака върху облегалката пред себе си в устата си премяташе къща тютюн. Той повдигна фуражка и изпроводи с поглед излизащия бо. «Значи все пак си намерихте привилегирован», каза Олдрич, обръщайки се към Адамат. Инспекторът застана на штрек. Нямаше представа как ще реагира Олдрич, след като категорично бе заявил, че няма да му съдейства за освобождаването на Бо. Да, чух, че вчера Варундиш разпуснала хората си и заминала. Подозирах, че може да е заради това. Направих каквото бе необходимо. Ако е от значение, магиосникът вече не застрашава фелдмаршал Тамас. Нима! Той уби палача, гилотинирал мануч. Ха! И сумтя Олдрич. Сигурен съм, че фелдмаршалът ще остане доволен да го научи. Готов ли сте? Да вървим! Навън войниците на Олдрич се присъединиха към тях. Адамат им заръча да изостанат на сто крачки. Самият той пое на известно разстояние от Фел. Пешеходци и коли периодично я скриваха от погледа му. По обяд улиците бяха претъпкани. Това щеше да помогне на инспектора да остане незабелязан от хората на Ветас, но в същото време го затрудняваше да ги следи. След около половин час Фел спря и му направи знак да се приближи. Бяха достигнали оживено кръстовище, което се намираше съвсем близо до пазара на цветя. Фел се беше облегнала на стената, отпуснала рамене, сякаш нямаше каквито и да било грижи. Адамат застана до нея и се постара да наподоби позата й. Третият му телохранител спря ето там, каза жената и едва забележимо посочи с брадичка. Адамат веднага го съзря. Ядеше пай с месо и недоверчиво се взираше в тълпата. Не особено дискретен, но ефективен съгледвач. Недалеч от него инспекторът различи внуха. Вета се в цветарницата зад ъгъла, продължи Фел. Оставете го на мен. Нека войниците ви се погрижат за хората му. Искам го жив. Аз също, рече тя. Адамат трябваше да залови лорд Ветас жив, за да открие сина си. Но какви ли бяха основанията на Фел? Тръгвам, каза тя и изчезна за тъгала с непринудена котешка грация. Адамат даде сигнал на Олдрич, спусна шапката си ниско над очите и последва жената. Инспекторът излезе насред улицата, където към него се присъединиха сержантът и шестима войници. Всички се преструваха, че оглеждат цветята или разговарят помежду си, но на Адамат му се струваше, че са твърде забележими. Двамата едри телохранители на Вета стояха на пост пред един от бутиците и с кръстени ръце се взираха в минувачите никаква дискретност от тяхна страна. Адамат хвърли поглед към третия им другар. Мъжът беше изчезнал. Дано това да означаваше, че внухът се е погрижил за него. С болезнено напрежение инспекторът наблюдаваше входа на цветарницата с крайчеца на окото си. Може би и ветес ги беше забелязал и изчезваше през страничния изход. Какво щеше да стане, ако биячите му го предупредяха или лордът успееше да се слее с тълпата? Ръцете на Адамат вече започваха да треперят от нервност, когато лорд Ветас най-сетне излезе от светарницата, придружен от жената в червената рокля. Тя държеше букет цветя. Ветас подаде някакъв пакет на един от хората си и огледа пазара. Погледът му се кръсто с този на Адамат. Инспекторът потръпна. По челото му се стече струйка студена пот. Той се напрегна, готов да се втурне подир Ветас и да го преследва из целия град, ако се наложеше. На входа на бутика изникна Фел, пристъпваща като платежоспособен клиент. От ръкава изникна кинжал и с едно плавно движение тя го завъртя на трамото на Ветас и допря острието до гърлото му. Двамата телохранители отстъпиха с викове и извадиха пистолети. Миновачите веднага започнаха да се отдръпват. Адамат се чувстваше като в сън. Сякаш от страни се видя как изважда собствения си пистолет и стреля. Единият от телохранителите падна. Другият получи удар в тила от един от войниците на Олдрич. Останалите войници бързо обградиха Ветас, скривайки го от погледите на тълпата. Адамат си проправи път през тях и застана лице в лице с Ветас. Фел беше принудила лорда да коленичи, острието на кинжала не се отделяше от гърлото му. Освен това го беше обезоръжила, на земята зад нея лежаха два, подобни на нейния, кинжала и един малък пистолет. Инспекторът изпита огромно задоволство от леко изненаданото изражение на Ветас. То бързо изчезна, щом лордът зърна Адамат. Ветас се усмихна. Адамат. Подозирах, че може да си все още жив. Тя жива ли е? Адамат допря паращото дуло до лицето на Ветас. Всичко, което ми причиниш, спокойно заяви Ветъс, без да трепне от досега с горещия метал. Ти и твоята съпруга ще изпитате в десеторен размер. Искам да го запомниш добре, Адамат. Значи е жива. От жива по жива, каза лордът. Но след час и 42 минути това ще се промени, ако до тогава не се върна. Той замълча и огледа на обиколилите го войници. Подозирам, че ти е известно мястото, където съм се настанил? Вероятно си ме наблюдавал много внимателно. Моите почитания. Чудя се само дали имаш достатъчно хора, за да успееш да влезеш. Своята привилегирована ли имаш предвид? Попита Адамат. Мисля, че ще се справя. Къде е синът ми? Ветас се усмихваше с отвратително самодоволство. Един час и 42 минути. Сигурен ли си, че можеш да си позволиш да губиш време? Адамат погледна към жената в червената рокля. Олдрич я стискаше здраво над лакътя. Тя гневно се взираше в него, ала ръцете й трепереха. «Коя си ти?» Остро попита Адамат. «Нила», каза тя. «Каква връзка имаш с него?» Инспекторът посочи към Ветас. «Никаква!» «Аз!» «Никаква!» «Не работя за него!» «Само наглеждам Яков!» «Той е още дете!» Какво търсеше Ветас в този магазин? Цветя? За кого? Някоя си Лейди Вин Делдвас. Лейди Вин Сеслав? Да, същата. Защо? Не знам. Макар да изглеждаше изплашена, жената отговаряше с изненадващо спокойствие. Адамат отново се извърна към Ветас. Защо? Един час и 40 минути. Адамат. Инспекторът извъртя оръжието си и зашлеви Ветъс с дръжката. Отведете ги, обърна се Адамат към Фел. А сетне каза на Олдрич. Сержант, оставете и четирима от хората си. Трябва да се махнем от улицата, преди да е дошла полицията. Фел изправи Ветас на крака, като продължаваше да притиска кинжала си към гърлото му. Олдрич изпрати четирима от войниците си с нея, заедно с Нила и двамата ранени главорези. А останалите войници последваха Адамат. На три пресечки от базата на Ветас ги очакваше евнухът. Хората ми са на позиция, каза той. Къде е Бо? Попита задъханият от тичане Адамат. Малко по-надолу забеляза привилегирование да стои насред улицата. Бо носеше черни ръкавици, за да скрие магиосническите. При това си мърмореше нещо и не спираше да движи пръсти във въздуха сякаш с едната си ръка свиреше на невидимо пияно, а с другата дърпаше струните на арфа. На колци на отминувачите го гледаха като че е умо побъркан. Определено приличаше на такъв. Трябва да влезем веднага, каза Адамат. Той се приведе над пистолета си в опит да го прикрие от хорските погледи, докато го презареждаше. Бо не преустанови работата си. Казах, че ще ми трябва известно време. Не можем да си позволим да отлагаме, рече инспекторът. Хората на Вета са получили нареждане да убият Фая, ако той не се върне в определен час. Това е лошо, на се Себо. Кажете на Евнуха да разположи хората си. повета бе дадена и пет минути по-късно Евнухът се присъедини към Адамат и Бо. Готови сме, обяви той. Привилегированият го измери с поглед, задържайки очи на шития помярка костюм и плешивата му глава от вас ме побиват тръпки. Ще го приема като комплимент. Адамът приглади ризата си. Сержант, оставащите войници на Олдрич бяха приготвили оръжията си. Започваха да привличат погледите на минувачите. Готови сме, каза сержантът. Тогава да повеждаме парада. Боси извъртя и закрачи надолу по улицата към къщата на Ветас. Пръстите му продължаваха да се движат в такт с някаква доловима само за него музика. Адамат и Олдрич се спогледаха. Не така бяха превзели къщата на Адамат. Борбадор не забави крачка, когато преодоля последния завой и пристъпи към къщата на Ветас. Щом достигна средата на улицата, точно пред сградата, той се извърна с лице към нея. Повдигна ръце високо над главата си. Зад един от прозорците някакъв съгледвач нададе предупредителен вик. Макар да не умееше да отваря третото си око, Адамат все пак можеше да почувства пресягането в отвъд на застанал до сами него привилегирован. Приливът магия връхлетя с силата на вълна. Цялата фасада на постройката рухна, като парче торта, отсечено с гигантски нож. Инспекторът се взираше в облаците прах. Мъже от вътрешността на къщата отвръщаха на втренчения му поглед, кашляйки и махайки с ръце в опит да разсеят прахоляка. Шокът бе ясно видим на лицата им. Сержант Олдрич изтегли сабята си. Напред! Изкръщя той. Последва пълен хаос. Глава 24. Колона тежка кавалерия излезе сред равнината западно от лагера, надолу по течението на реката. Парата върху шлемовете на конниците леко се поклащаха на вятъра, а животните им пристъпваха уверено, въпреки ниската мъгла. Тамас повдигна далеко гледа си и огледа врага. Командирите с червените си еполети, стояха най-отпред, крещяха заповеди и размахваха саби. Глупаци! От другия бряг на реката отекна и стрел. Няколко мига по-късно кезиански офицер се свлече от седлото си. Вражеската конница напредваше с бавно темпо, като че бяха на парадно учение. От отсрещния бряг се разнесоха още гърмежи и кирасирите започнаха да падат. Колоната продължи да напредва. Това време може да развали Барутани, сър, каза Олем, вдигнал поглед към облаците. Тамас го успокои. Днес няма да вали. Адски е влажно, сър. Тази мъгла е твърде странна. Никога не съм виждал мъгла да се спуска така бързо от планините, защото тя е отговор на молитва. Чул звука на тръба, долетял от гората, Тамас погледна на юг. Сред дърветата се виждаше движение. Но около половин миля от мястото, където само преди часове неговите войници бяха секли дървета, сега излизаха драгуни. При вида им дъхът му секна. Толкова много конници на едно място, толкова многобройни кавалерийски части Тамас бе виждал не повече от три пъти в живота си и всеки път беше бил част от тях, а врагът биваше помитан. Конете, безстрашни и отлично дресирани, стъпваха с отмерени движения. Драгуните се оказваха по-предвидливи от Кирасирите, тъй като някой сред тях се беше досетил да махне еполетите на офицерите и така да ги направи по-трудни за откриване от барутните магове на Тамас. Паниката сред двете адрански бригади се изостри осезаемо и Тамас се разтревожи да не би преструвката да е прераснала в реалност. И преди бе ставал свидетел как калени пехотинци се разбягват при вида на страховита конница. Акезианската конница определено беше страховита. Металните брони на кирасирските коне се сливаха в стена от жива стомана. Парата им трепкаха в синхрон с движението. А безупречните униформи на конниците само допълваше величествеността им. Тамас плъзна поглед по редиците Кирасири. Благодарение на Барутния транс можеше да различи лицата им дори от подобно разстояние. Но да открие едно конкретно лице сред такова множество беше почти невъзможно. Интересно, къде ли ще заеме позиция Беон? каза Тамас. Той посочи с острието си на югозапад. Най-вероятно там за да може да прелети с кирасирите си край препятствията ни и да се присъедини към драгуните в сечта. Той се обърна към телохранителя си. Кажи ми, че ще спечелим, Олем. Ще спечелим, Олем, отвърна телохранителят и захапа последната си цигара. Тамас пристъпи върху една оголена скала, за да получи по-добър изглед над бойното поле. Заемете позиции, провикна се той към хората си. Един от войниците блъсна Нила във входа на някаква постройка. Тя стисна клепачи с намерението да не допуска напиращите сълзи да прелеят. Толкова пъти бе успявала да се отърве от войниците, само за да попадне в ръцете на лорд Ветас. А сега това. Кои бяха тези хора? Какво искаха? Нечия ръка я е сграбчи над и я е забута нагоре по тясно стълбище. Изкачването трая два етажа, съпроводено с ругътни и боричкане. Нила се съпротивляваше по-скоро по инстинкт, отколкото поради някаква друга причина. Тя раздра лицето на един от войниците и те извиха ръката й и я блъснаха в стената. Ама че е злобна, обяви одраният. Нила направи опит да се отскубне, но ръката й се оказа извита още по-болезнено. Струваше и се, че всеки момент ще се счупи. Хвърлиха я въгъла на една малка, глуха стая с жълтеникава мазилка. Вътре нямаше нищо, освен ниска масичка с почти изгоряла свещ. Тази сграда се намираше само на две пресечки от пазара. Нила нямаше представа дали довеждането им тук е било планирано, но изглежда, сред войниците имаше известно объркване. Лорд Ветас беше бутнат на земята до нея. Нила погледна към него, единственото познато и лице сред настъпилия хаос. Той изглеждаше спокоен, сдържан. Напълно невъзмутим. Ненавиждаше, че се обръща към него за някаква подкрепа. Отлично знаеше, че няма да получи подобно нещо от него. Наблюдавайте го, каза жената. Тя беше млада, най-много с десетилетие по-възрастна от Нила, ала в очите й се четеше същата студенина, като в погледа на Ветас. Нила бе чула някой да я нарича Фел. Войниците се поколебаха дали да изпълнят нареждането й но един продължителен взор от нейна страна ги убеди. Фел бе извадила изпод палтото си чифто кови. Бяха много по-дебели и широки от обикновените и освен това ги съединяваше една единствена брънка. Двамата войници грубо обърнаха вета с покорем и штракнаха оковите около китките му. Той се превъртя по гръб и погледна Фел. «Дровийски окови», каза Ветас. «Изключително професионално». «Обърни се», нареди Фел на Нила. Няма. Фел сграбчи Нила за ръката и я блъсна на колене. Жената пристъпи зад нея и Нила почувства как студеният метал на веригите обвива китките й. От долните етажи долетя вик. Фел се обърна към един от войниците. Не го изпускайте от очи, каза тя и изчезна надолу по стълбите. Въпреки нареждането, двамата войници се отдръпнаха в коридора, където останаха да стоят край вратата облегнали се на оръжията си. Какво става? Попита Нила. Лицето на Вета си оставаше безизразно. Той дори не благоволи да я погледне. Без да отделя очи от войниците, лордът се залюля и умело провря ръце под краката си, досущ като акробат. Нила го изгледа смаяно. Оковите се впиваха болезнено в ръцете й, а дори и да бяха съвсем хлабави, тя надали би успяла да прояви такава гъвкавост а Ветас беше доста над 40 те Тя нервно погледна към войниците. Как можеше да не са забелязали раздвижването му? Или просто не ги интересуваше? Лордът отдели нещо от подметката на обувката си – дървена дръжка. Приличаше на дръжката на пикелите, с които Нила бе виждала да се троши леда през зимата. Само, че тази нямаше метален елемент. От тока на другата си обувка Ветас се здоби с още една дръжка – след което зарови и пригладените си коси, откъдето само след момент издърпа тънка жица. Той намота крайщата и около двете дръжки. Нила беше прекарала достатъчно време с него за да разпознае приспособлението. Гарота. С единствено плавно движение, Ветас се изправи на крака, като надигаща се от тревата змия. Прекоси стаята с няколко тихи стъпки. Единият от войниците вероятно, го беше забелязал с крайчеца на окото си. Той се извъртя, повдигайки оръжието си, а лавета заби лакътя си в гърлото му. Войникът се свлече на една страна, хъхрейки болезнено за въздух. Другарят му успя да повдигне оръжието си на време, но дългият щик беше безполезен в подобно тясно пространство. Ветъс сграбчи дулото и удари с него войника в носа. Когато мъжът се олюля назад, лордът се плъзна зад гърба му и безпогрешно впига ротата. Нила разсъждаваше трескаво. Тя погледна падналото оръжие на войника. Ако не бяха оковите, стегнали ръцете и зад гърба, можеше да го използва, за да застреля ветас. Скоро и двамата войници лежаха мъртви в коридора. Кръвта им се стичаше в пролуките между дъските. А Ветас, с невъзмутимо и застинало като на статуя изражение, претърсваше телата им за ключове. Проскърцалите дъски бяха единственото предупреждение. Ветаз вдигна поглед и неочаквано отстъпи назад в коридора, извън полезрението на Нила. Фел прелетя край вратата на стаята, стиснала кинжал. Последваха няколко глухи удара от юмруци. И сумтявания, няколко тихи проклятия, последните принадлежаха на жената. Двамата противници влетяха в стаята. Нила изпищя, тъй като се стовариха край краката й. Те се заборичкаха на пода в плетеница от крайници. Притиснали ножа помежду си. Нила зарита, без да подбира. Искаше да се махнат от нея. Ножовете, гневът и най-малкият инцидент можеше да се окаже фатален за нея. Фел се изтърколи от ветас и скочи на крака. Веднага атакува, бърза като пепелянка. Ветас, все още на колене, пресрещна острието с метала на оковите си. Жената удари отново и отново и всеки път лордът се задвижваше с невъзможна бързина и я блокираше. Между ударите той успя да се изправи на крака. Двамата започнаха да се дебнат и Нила се присви колкото можеше повече въгъла. Надяваше се, че ще се убият взаимно. Но тогава какво? Тя не можеше да махне оковите от ръцете си. Фел и Вета си изглеждаха в патова ситуация. Те спряха да се дебнат. Фел прехвърли кинжала в другата си ръка после го върна обратно в предишната. Нила не се поколеба. Теените с месеци гняв и страх намериха израз в ритника, с който тя изрита Ветас в пищяла. В същото време Фел нанесе удара си. Ритникът в крака накара лорда да залитне назад. Кинжалът се плъзна по край окото му, разкъсвайки лошо бузата. Ветас улови китката на Фел с гаротата си и замахна. Фел беше принудена да последва движението му, ако не искаше да изгуби ръката си. Ветъс пристъпи по-близо до нея и тя се опита да отстъпи в страни. Приличаха на партньори в някакъв страховит танц. Ветас заби глава в скулата й. Фел залитна назад и се блъсна в прозореца. Лордът бе освободил гаротата си. Замаяната Фел не можа да спре ритника, намерил гръдния и кош и тя се прекатури през прозореца. Ветас се извърна към Нила с тихо изтраква на оковите му паднаха. Той повдигна ключа в едната си ръка. Нила потръпна от мрака в очите му. Залагаш на погрешния човек, перачки, каза Ветас и хвърли ключа на пода. Тази вечер ще си платиш за това. Обещавам ти. Ако не ти, то момчето ще си плати. Той излезе, позволявайки на риданията да се изтръгнат от гърлото на Нила. Цялото и тяло се тресеше. Тя допълзя до ключа заради треперенето на ръцете и трябваха няколко минути, преди да го пъхне в ключалката и да се освободи. Нило огледа пораженията. Двама мъртви войници, счупен прозорец, а лорд Ветас беше изчезнал. Тя си даде време да се успокои. С дълбоко, равномерно дишане успя да прогони риданията, след което попи сълзите си. Сега не беше време да се поддава на емоциите. Можеше да избяга. Знаеше го. Но ако го стореше, Ветас щеше да причини немислими неща на Яков. Това не беше гола заплаха. Той нямаше да се поколебае. Нила предпазливо се спусна по стълбите, за да открие още двама мъртви войници в коридора на първия етаж. Главата на единия стоеше извита под невъзможен ъгъл. Другият бе намушкан със собствения си щик. На улицата вече се събираха зяпачи, които се взираха в труповете през отворената врата. Някаква жена не спираше да крещи за полиция. Някой посочи към Нила. От нея само миг, за да намери заден изход, през който да се измъкне. Тя тръгна надолу по уличката и се сля с тълпата. Трябваше да се върне до дома на Ветас и да се опита да освободи Яков. С приведена глава Адамат връхлетя през отвора, оставен от магията на Бо. Той простреля първия главорез, понечил да вдигне оръжие, Захвърли изпразнения пистолет и изтегли скритата в бастуна си сабя. Войниците на Олдрич го последваха веднага. Щиковете им бързо се погрижиха за останалите хора на Ветас. Мъжете, доведени от Евнуха, влязоха последни. От задната част на къщата вече долитаха звуци от битка и пистолетни изстрели. Кордонът около къщата бе затворен. Сега оставаше само да го затегнат. От вътрешността на къщата избликна хоризонтален огнен стълб, прогорил стената на една от стаите, като пропусна Адамат с не повече от метър. Горещината на стълба го блъсна в страни. Един от хората на Евнуха нямаше неговия късмет, полуобгорен, клетникът изкочи с крясъци на улицата. А пламъкът продължи да се протяга, докато не достигна привилегирования Борбадор. Сърцето на Адамат се качи в гърлото му. Ако Бо умреше, привилегированата на Ветас, щеше да убие всички им. Пламъците се отдръпнаха в страни от Бо, без да го засегнат, срещнали някаква невидима преграда. Магиосникът пристъпи напред, поставил ръце пред себе си, а пръстите му подръпваха невидими нишки. Неочакван порив на вятъра задърпа палтото на Адамат и безцеремонно влетя в постройката, събаряйки хора и от двете страни, преди да връхлети стената и да избута огнената колона. Бо вдигна ръце над главата си и внезапно се втурна напред. Решително сключил челюсти. Към привилегирования полетя мълния. Той я е изблъска от себе си с една ръка и срев скочи във вътрешността на дома. От сблъсъка между двамата магиосници къщата се разтърси. Адамат се закова на място при мисълта, че и най-малката грешка от страна на който и да е от привилегированите може да убие всички им. Едно погрешно движение с ръка или дори с пръст заплашваше да сложи край на живота на всеки един от тях. Пламъците на огнената строя бяха подпалили завесите в единия край на къщата. Огънят бързо се разпростря към масата и сградата се изпълни с черен дим. Трябваше да намери фая. Някакъв човек с разсичащ устните му белег залитна към инспектора, полузаслепен от дима. Той бясно размахваше къса сабя, с която разсече стол. Адамат отскочи и отрази следващия удар със собственото си оръжие, сетне и трети. При всеки сблъсък дръжката на бастуна потреперваше в ръцете му, оръжието не бе проектирано да удържа толкова силни удари. Адамат скочи в непосредствена близост до белязания мъж и заби острието си между ребрата му. Той изрева от болка и залитна назад. Инспекторът го подмина. «Фая!» – изкрещя той. «Фая!» Димът ставаше все по-гъст. Къде ли я държеше Ветас? В мазето. Дали тук имаше и други пленници? Момчето беше стояло на прозореца на втория етаж, когато го беше видял, но то не беше негова грижа. Адамат чу женски писък, идваше от горния етаж. Сградата се опразваше бързо. По край инспектора притичваха мъже, някои се бореха с пламъците, други помежду си. Адамат примигваше в опит да прогони сълзите, извикани от дима. Най-сетне видя стълбището. Успя да се добере до него. Къщата започна да скърца. Сега вече пламъците се разгръщаха бързо, прехвърляйки се от мебел на мебел с обезпокояваща скорост. Из цялата къща имаше книги и документи, дори в фойето. Сградата приличаше по-скоро на чиновническо учреждение, отколкото на място, където лорд Ветъс да планира каквато там кампания водеше. Ами ако фай изобщо не беше тук, ако вета си я държеше другаде, а чутият преди малко писък, принадлежеше на някой друг, димът се запрокрадва и по стълбището, докато Адамат се изкачваше нагоре по него. Той извади от джоба си носна кърпа и я притисна към лицето си. Спря върха на стълбите и се втренчи отчаяно в дългия коридор с най-малко десетина врати горещината от долния етаж се усилваше. Всеки момент огънят щеше да плъзне по стълбището, ако димът не го убиеше, то щяха да го сторят пламъците. Нямаше да има време да претърси цялата къща. Как можеше да открие фая на време? Фая! Фая! Опита първата врата. Заключена. Той я е отвори с ритник. Малко помещение с две мръсни легла и нощно шкафче. Празно. Адамат се канеше да изрита следващата врата, когато чу нов писък, идващ от по-нататък по коридора. Той се затича в тази посока. Една от вратите беше отворена. Инспекторът влетя вътре, повдигнал острие. Фая стоеше над нечие тяло, стиснала окървавен свещник в едната си ръка. Заради скривилото лицето и ужесточение, Адамат едва я позна. Той зърна лицето на малко момче, Надничащо иззад една от завесите в другия край на стаята. Фая! Жената вдигна поглед и едва не припадна при вида му. Тя изтърва свещника и вероятно щеше да падне, ако Адамат не беше я прихванал. За един проточил се миг двамата останаха загледани един в друг. Адамат не беше сигурен кой кого крепи, тъй като коленете му бяха омекнали. Къде е Йосип? попита Адамат. Няма го! Те го отведоха. Ще го намеря, зарече се инспекторът и погледна към момчето. Това е детето на Елдаминс, нали? Да, потвърди Фая. Тя се обърна към детето и протегна ръка. Хайде, ела! Не се бой, това е съпругът ми. Адамът се втренчи в нея. Аз. Поде той. Шеше те. Тя притисна пръст до устните му. В очите й имаше сълзи. Трябва да вървим, Адамат кимна. Бързо, да. Той се спря в коридора. Димът беше твърде гъст, а огънят вече пълзеше по стълбището. Инспекторът свали сакото си. Притисни го към лицето си. Заръча на фая, а на момчето връчи носната си кърпа. Поведе ги надалеч от стълбището към предната част на къщата. В най-лошия случай щеше да им се наложи да скочат на улицата – но счупеният крак беше за предпочитане пред това да бъдат опечени живи. Адамат се вцепени, когато силен, стенещ звук се надигна над пукота на пламъците. Може би къщата скърцаше под напора на битката или на някаква магия. Насам, под Канифая, изтръгвайки го от парализата му. Тя ги поведе по един страничен коридор, който свършваше в друго стълбище. Огънят не беше стигнал до тук все още – но въпреки това Адамат слизаше внимателно. Страховит трясък разби стената на стълбището и някаква димяща купчина се затъркаля надолу по стълбите. Адамат избута фая зад себе си и протегна оръжие към купчината. С кашлица и сумтене нещото се изправи. Беше бо. Част от дрехите му все още тлееха, а бакембардите му бяха упърлени. С няколко резки потупвания, привилегированието гаси пламъците и навъсено се загледа към димящата дупка в стената. Той повдигна ръка над главата си. Тъпънчетата на Адамат изпукаха от пронизително извистяване. Пламъците мигновено угаснаха. Пръстите на Боси извиха на една страна и из къщата се понесе вятър, засмукал дима като огромно духало, вдъхващо над огън. Изведнъж стълбището се изпълни с прохладен, свеж въздух. Адамат пое дълбоко дъх, здраво обгърнал Фая. Тя, от своя страна, притискаше детето към полите си. На рамото на босе стрел на огън. Привилегированият се обърна, като че ли леко смутен. Над главата му прелетяха ледени късове с големината на кинжали и потънаха в нещо извън полезрението на Адамат. Бог кимна удовлетворено. «Вече може да слезете», каза той. «Мисля, че е безопасно», Мислите? Адамат заслиза бавно по стълбите, докато не достигна основата им. Четиримата подминаха кухнята и влязоха във всекидневната в задната част на дома. На близката стена, прикована от ледените висулки, капещи кръв, откриха другата привилегирована. По тъмната и кожа личеше, че е деливанка. Борбадор не я удостои с поглед, а Фая побърза да заслони очите на детето. «Фая», каза Адамат, това е привилегированият Борбадор, последният член на Адранската кралска кабала. Ще ме простите, че няма да се ръкувам с вас, рече тя. Не бих искала да докосвам ръцете ви. Черните ръкавици на Бо бяха изгорени от пламъците, а ламагиосническите оставаха бели и чисти, като чисто нови. Той плесна с ръце и се залюля на пети. Разбираемо. Къде е ветас? Попита той. Фел го залови каза Адамат. Тази жена, много бих искал да се запозная с нея. Както подобава, имам предвид. Адамат се зачуди какво точно означаваше това. Не мисля, че бихте искали да си имате работа с нея, каза той. А пак аз мисля. Долетелият от към улицата Писък не позволи на Бода се доискаже. Магиосникът наклони глава, досущ като вслушващо се куче. Хиляди ями, възнегодува той. Не ми казахте, че са двама. Какво? Още един привилегирован. Адамат започна да търси потенциални скривалища. Но какво би могло да ги предпази? Човек не можеше да се укрие от привилегирован. Бой сумтя и запрет на ръкави. Да, залегнете. Последвалата експлозия запрати парчета, дърво и мазилка наоколо. Адамат не успя да се задържи на крака. Опитът му да се вкопчи в фая в каквото и де, се оказа на празен. Силата на удара го повали на пода. Настъпи оглушителна тишина. Дали Фая бе оцеляла? Амибо? Бо? Адамат се раздвижи предпазливо, защото не беше сигурен дали е все още цял. Някаква града притискаше гърдите му, във въздуха се вихреха облаци дим и прах. Имаше чувството, че цялата къща се е стоварила отгоре му. Тъй като нямаше нищо счупено, инспекторът се умя да отмести градата достатъчно, за да изпълзи под нея. Подир това плаха опипа градния си кош. Нищо сериозно. Адамат се изправи на крака. Детето на Елда Минзови стоеше наблизо, видимо невредимо. Инспекторът не беше сигурен дали да чувства облегчение или тревога заради това, че сред цялата суматоха то не бе издало нито звук. «Върви», каза му Адамат, «скри се в кухнята». Привилегированият можеше да е все още наоколо. Момчето се затича, а Адамат тръсна глава в опит да проясни мислите си. Къде беше Фая? В него се надигна паника. Фая беше изчезнала. Взривът ги бе разделил. Таванът се беше срутил, самия Адамат бе избегнал по-голямата част от него. Велики крезимир, нима тя лежеше под отломките. Фая! Фая! Ето я! каза глас. Адамат се извърна и видя Евнуха, застанал на прага, подкрепещ съпругата му. Изглежда си беше наранила глезена. И тя, и Евнухът бяха покрити с дебел слой прах. Инспекторът се загледа в Евнуха. Ето, че бяха успели. Бяха пленили ветас. Бяха спасили фая. Но дали Евнухът щеше да се обърне срещу него заради изнудването на господаря му? Бо не беше тук. Адамат дори не знаеше дали привилегированият е жив. Не знаеше и къде е сержант Олдрич. Никой нямаше да задава въпроси, ако Евнухът ги убиеше тихо мълком и изчезнеше. Тя е в безопасност, продължи Евнухът. Благодаря ти! С изненадваща нежност той въведе Фая в стаята. Адамат пристъпи към тях, протегнал ръце. Кинжалът, потънал до дръжката в шията на Евнуха, изникна сякаш от нищото. Мъжът отвори уста и от нея рук на кръв. Той се свлече на колене, а Фая изгубила опората си, залитна в страни. Лорд Ветасия задържа. Глава 25. Никой не се отзова на тамасовото нареждане. Безредната глъчка край реката продължаваше да се усилва. Пулсът на Тамас се ускори. Войници от седма бригада. Займете позиции. Нищо. Ръцете му затрепериха. Този път беше надценил възможностите си. Нимата паника се беше превърнала в истинска. Беше надвил сам себе си още преди сражението да е започнало. Първи батальон, издигна се глас над глъчката. Някой започна да си проправя път през тълпата. Старият полковник Арбър. В едната си ръка стискаше пушка, а в другата изкуственото си чене. Първи батальон, по местата, Тамас рязко се извърна. Кезианската кавалерия продължаваше да напредва бавно, в момента се намираше на половин миля от западната страна на лагера. На юг драгоните подеха настъплението си. В Лора и останалите барутни магове отвъд реката не спираха да стрелят и да намаляват броя им. А дранските пехотинци започнаха да се отделят от тълпата край брега и да се отправят към позициите си. Ала отделилите се бяха прекалено малко и се движиха твърде бавно. Но ето, че нови и нови войници започваха да следват примера им. Пълчището до реката се разпръсна и се спусна към лагера, за да се подреди зад насипа, отделящ ги от кезианската кавалерия. Те се хвърлиха от към безопасната страна на насипа и приготвиха пушки, зареждайки патрони и поставяйки щикове. Тамас пое дълбоко дъх. Почувства се укрилен. Ако можеше, щеше да разцелува всеки един от хората си тук и сега отново се обърна към вражеските части и сърцето му застина. Конниците бяха спрели на по-малко от четвърт миля от Адранския лагер. 15 000 кавалеристи притискаха Тамасовата армия между реката и планините. Фелдмаршалът видя как един конник се отправя към предните редици на кирасирите. Може би Бион беше разгадал замисъла му. Беше ли усетил капана? Тамас видя, че отделилият се конник е самият Бионди и Пил. Наистина храбро от негова страна да се излага на прицела на барутните магове по подобен начин. Беон изви глава към позицията на Тамас. Устните му се раздвижиха за кратко, сетне целу на сабята си и я повдигна. Поздрав! Той приветстваше Тамас. Тази постъпка го смая. Ти остана да се сражаваш, казваше поздравът, когато можеше просто да избягаш. Сабята на Беон рязко разсече въздуха. Земята се разтресе под копитата на 15 000 коня. Задръж, изкръщя Тамас и стисна пушката си. Той обърна гръб на кирасирите, защото знаеше, че техният настъп ще се натъкне на заострените колове. Нямаше да връхлетят, а щяха да влязат в престрелка с девета бригада или да се приближат с бавен ход в опит да преодолеят препятствията постепенно. Между Тамас и драгуните обаче не стоеше никакво видимо препятствие – само тънък слой мъгла, отвъд който започваха адранските насипи. 300 метра. Драгоните се приведоха на седлата, пришпорвайки конете си. Над главата на фелдмаршала просвистя куршум, оцелил драгон между очите. Тамас повдигна оръжието си, прицели се и стреля. Снижи се, презареди и повтори. 200 метра. Драгуните повдигнаха карабините си и изкривиха лица в безмълвни викове. 100 метра отбранителната линия откри огън стотици драгуни рухнаха още от първия залп останалите продължиха да настъпват без да обръщат внимание на повалените си другари 70 метра драгуните изпразниха карабините си тамасовите войници залегнаха зад насипа за да презаредят 50 метра драгуните оставиха карабините си и повдигнаха пистолети 30 метра Редиците драгуни се приготвиха за стрелба. 20 метра. 10. Челната драгунска редица изчезна. Тамас затвори очи за момент, щом писъците го достигнаха. Устремът на галопиращата кавалерийска част я бе отвел право в прикритата яма. Почти 6 метра широка и също толкова дълбока, ямата се простираше по протежение на целия недовършен участък от защитата на Тамас. Ямата беше пълна с колове, Покрити с трева и клонки. Недобро прикритие под светлината на деня, но мъглата ги бе покрила изцяло. Коловете запръщяха под тежеста на бойните коне. Веднъж Тамас беше станал свидетел как няколко карети падат право в морето. Първата бе връхлетяла острия завой и бе пропаднала от кея. Втората я бе последвала, тъй като коларят бе зърнал пропаста едва в последния момент а усилията на третия кочияш да забави конете си се бяха провалили. Тук нещата протичаха по подобен начин, само че вместо три карети към клопката се бяха устремили хиляди драгуни. Докато осъзнаят случващото се и успеят да спрат устрема си, ямата се напълни почти до горе с цвилещи, мятащи се коне и войници, които отчаяно се опитваха да изпълзят от гъмжилото. Застанали неподвижно, Редиците кезиански драгуни с ужас се взираха в пропадналите си другари. Тамас потръпна при мисълта за намиращите се на дъното на ямата. Огън! Изкрещя той. Седма бригада откри огън по драгуните. Конете им се замятаха паникьосано на ръба на ямата, офицерите закрещяха и замахаха с мечове в опит да накарат животните в крайните редици да се отдръпнат, за да могат да организират изтегляне. Тамас презареди и стреля отново драгуните започваха да се организират. Ако получиха възможност да се оттеглят, щяха още да разполагат с хиляди. Тогава щяха да се прегрупират и да връхлетят Тамас във фланг, щом той се обърнаше да се разправи с кирасирите. На нож нареди Тамас и повдигна оръжието си във въздуха. На всеки 40 крачки бяха оставили 3 метров здрав участък. Местата не бяха обозначени, което в мъглата носеше риска от пропадане, но Тамас трябваше да контратакува. Той се отправи по най-близкия от тези участъци, право към фланга на оттеглящите се кезиански драгуни. Насочи мисълта си към близкия барут и го възпламени. Отзовалите се експлозии покосиха и коне, и хора. От взривната вълна зъбите на Тамас изтракаха. Неговите войници не закъсняха да се втурнат по диремо и с възторжени викове да връхлетят върху драгуните с дългите си щикове. В страховит сблъсък петте хиляди бойци от седма бригада се врязаха в противника. Без инерцията на штурма, а изправени пред дългия обсек на щиковете, драгуните губеха преимуществото си. Тамас се затича към най-близкия драгон. Пласна щика си нагоре, сред откритата страна на врага, сетне с яростно движение разшири раната. Войникът се свлече от седлото, а Тамас умело се отдръпна, избягвайки копитата на подплашеното животно. Нещо болезнено го изблъска отстрани и го запрати на земята. Щом се приземи, той веднага започна да се надига, макар и с изкаран въздух. Сър! Олем бе изгубил пушката си и размахваше Сабя. Той разсече бедрото на някакъв драгун и скочи към Тамас. Фелдмаршалът точно се изправяше на крака, когато Олем го нацели в гърдите с всичка сила. И двамата се намериха на земята. В същия миг тежка кавалерийска сабя разсече въздуха, където преди секунда се бе намирала главата на Тамас. Олем се претърколи от фелдмаршала и му помогна да се изправи. В соматохата и неговата пушка беше изчезнала. Той изтегли сабята си. Време е да се оттеглим, сър, извика Олем сред оглушителните гармежи. Още не сме приключили. Седма бригада. Тамас прибра сабята и взе от земята нечия пушка – с все още поставен штик. Насочи оръжието към най-близкия драгон и се затича, като се надяваше, че Олем го е последвал. Отново подири и взриви още барут, докато приближаваше противниците. От двете му страни адранските пехотинци продължаваха да натискат. Тамас почувства остро ожилване от дясната страна на главата си, точно на тухото. Изведнъж се замая, но не спря настъплението си. Въпреки това обаче драгуните, като чили, се отдалечаваха все повече от него. Олем трябваше да изкрещи в ухото му, за да го върне в реалността. Драгуните се отеглиха, сър, тама спря и се озърна, оглеждайки касапницата. Хиляди бяха погинали в тази атака, други хиляди лежаха в ямата, потрошени мъже и коне, умиращи от бавна смърт. Писъците кънтяха в ушите му. Така, обратно по местата, заповяда Тамас и сграбчи Олем над лакътя за опора. Двамата поеха по един от безопасните участъци. Войниците от седма бригада не преследваха оттеглящите се драгуни, а се уверяваха, че никой от попадналите в изкопа няма да излезе жив от него. Тамас видя как някакъв драгон се вкопчи в крака на адрански войник и се замоли за милост. Пехотинецът забищика си дълбоко в окото му. Тамас почувства ръката на Олем върху рамото си. Оцелили са ви в главата, сър, каза телохранителят. Фелдмаршалът повдигна ръка към черепа си и пръстите му се обагриха в червено. Куршумът само ви е отраскал, продължи Олем. Раната кърви, но не изглежда дълбока. Лявата ръка на Олем висеше отпусната. Ръкавът му беше на кървави парцали, които едва се крепяха. Той забеляза погледа му. Нищо сериозно, сър, повърхност на рана. Тамас, ти куче проклето. Изрева глас. Девета бригада е разбита. Флангът ни е изгубен. Думите накараха Тамас да вдигне рязко глава и да се огледа. Конят на Гаврил се носеше стремглаво напред, следваното останалите разознавачи, отправили се на запад. Полковник Арбър. Тамас се заозърта за полковника и го откри край ръба на изкупа, да взема в плен двама ранени офицери. Сър. Укрепете се тук. Тамас издигна сабята си над главата. Седма бригада, при мен. Той се затича на запад, пласкано от прилива на адреналин и породените от битката барутни облаци. Още отдалече се виждаше, че нещата там се развиват зле. Десетки кирасири бяха разкъсали от браната и бяха се умели да преминат отвъд. Някои войници от девета бригада вече отстъпваха към вътрешността на лагера или се хвърляха в реката кирасирите натискаха здраво от към югозападния ъгъл на лагера. Защитата почти беше поддала, с изключение на една малка, решителна група. Тамас разпозна генерал Кетал, възседнал кон. Точно в този момент животното бе повалено. Фелдмаршалът се закова на място, удари с приклад земята и изкрещя високо, за да го чуят. Фредици. Олем застана до него войниците от 7 бригада не закъсняха да заемат местата си от двете им страни. Зареди. Пушки и мускети бяха бързо заредени. Прицели се. Хората му вдигнаха оръжие в готовност. Огън. Седма бригада изпразни оръжия над главите на девета. Мнозина от навлезлите кирасири паднаха от седлата си. Щика напред. Краткото спиране за залп бе позволило на останалите войници от седма бригада да ги догонят. Ето, че Тамас стоеше чело на шест пехотни редици с приготвени щикове. В съвършен строй те започнаха да напредват към мястото на пробива. Войници от девете бригада се присъединяваха към редиците или биваха избутвани в страни. Тамас се бе насочил директно към мястото, където бе зърнал генерал Кетал. Едва 30 крачки по-надолу те се сблъскаха с тежките кавалеристи. За кирасирите устремът играеше още по-голяма роля Отколкото за драгуните, но в директен сблъсък с пехота бяха по-облагодетелствани от останалите конници. Броните ги защитаваха от щиковете, а тежките им саби бяха особено ефективни срещу въоръжени пехотинци. Дръжформация! Нареди Тамас, щом хората му започнаха да повалят кирасири. Те мушкаха и сечаха, убивайки мъжете и конете, преди да ги подминат и да продължат напора си. През пролука, сред сражаващите се Тамас, успя да зърне генерал Кетал. Той лежеше на земята на на крачки от него. Лицето и ръцете му бяха покрити с кръв, сабята му беше вдигната над него. Спешен кирасир изблъска меча му на страна и тласна със своя. Тамас се отскубна от редицата и се втурна между двама конници. Противникът на Кетал изтегли меча си и го заби повторно. Тялото на генерала се сгърчи. Кирасирът дори не забеляза Тамас. Штикът на фелдмаршала намери подмишницата, точно над ремъците на наградника. Тамас заби острието още по-дълбоко, докато дулото на пушката му не се покри с кръв. След един последен напън, той пусна оръжието си и падна на колене край кетал. Генералът се взираше ужасено в него, притиснал ръце на траните си. Тамас чу сблъсъка на метал в метал и предизвикателния вик на Олем но всичко достигаше до него някак отдалеч. Най-малко четири рани зееха върху гърдите и стомаха на кетал. Върху ръцете му личаха безброй разрези, а лицето му представляваше пълна бъркотия. Той замига към Тамас през кръвта. Моите момчета и не издържаха. Тамас намери ръката му и я е стисна. Нямаше по-голямо предателство хората ти да се прекършат и да се разбягат край тебе. Но не и ти, каза Тамас. Ти остана до последно. Аз не съм страхливец, рече Кетал. Проклетият бе он. Никога не съм виждал толкова ловки кирасири. Те танцуваха между окопа и нашите. Нашите укрепления. Той натика празната си ръка в една от раните в напразен опит да спре кървенето. Успяхте ли да отблъснете драгуните? Да, кетал рязко си поедах. Не бъдете строг с моите момчета. Самият аз исках. Исках да побягна. Проклети Кира Сири. Той отново примигна. Намерете Беон и. Кетал се задави и прочисти гърло и му предайте моите почитания. Това се казва езда. Генералът измъкна десницата си от тази на Тамас и я притисна към друга рана. Вървете! Хората се нуждаят от вас. Аз ще се оправя. Тамаса блече куртката си и я подложи под главата му, след което се изправи. Пехотинците му го бяха подминали и продължаваха да настъпват. Фелдмаршалът изтръгна оръжието си от трупа на кирасира и се затича да ги догони. Тежката кавалерия отстъпваше. Едва шепа от тях се намираха още върху седлата, а дори и те се бяха обърнали в бягство. Малки групи от кезиански кирасири се предаваха една след друга, Тама стана свидетел на последния етап от битката. Войниците му настъпваха под формата на стена от щикове срещу оставащите кезианци. Фелдмаршалът си проправи път към сражението и никак не се изненада, когато откри Беон в центъра му. Младият благородник бе изгубил шлема си. Наградникът му се държеше само на един ремък, върху бузата му зееше прясна рана. Щадеше едната си ръка. Последните от телохранителите му тък му рухваха, пронизани от щикове. Беон направи крачка назад, косата му лепнеше от пот и кръв и хвърли сабята си. «Предавам се», – обяви той на висок глас. «Предаваме се». Един от адранските войници пристъпи напред и повдигна оръжие, насочил щика си към шията на Беон. Тамас не можеше да понесе повече. Кръвта. Липсата на милост. Той пристъпи бързо напред и сграбчи още горещото дуло на войника, избутвайки го настрани. Той каза, високо заяви Тамас, че се предава. Адамат се хвърли напред с проклятие на уста, но спря насред крачка, защото Ветас допря кинжала до врата на Фая. Обещах ти десетократно по-голяма болка. Напомни Ветас. Искам да запомниш това. Раката на Лорда трепна, а инспекторът стисна очи. Не искаше да гледа как кръвта на Фая изтича през гърлото й. «Отдръпнете се от него!» Адамат отвори очи. Ветас имаше объркан вид. Раката му се напрегна, но острието не се доближи повече до гърлото на Фая. «Моля ви!» продължи Бо, изниквайки и из затъгала. «Просто се отдръпнете настрана!» Адамат изтръгна Фая от ръцете на Ветас. Ноздрите на лорда се разшириха, в очите му проблесна гняв, но беше видно, че не може да помръдне. Бо раздвижи пръсти. Невидима магия запрати Ветас в другия край на помещението, като го стовари в стената до пронизаното тяло на привилегированата. Борбадор пристъпи до Ветас и грубо го стисна за брадичката, за да обърне главата му към трупа на жената. Биваше я, каза Бо. Достойна за кралската кабала. Но не и да се мери с мен. С другия, с резервата ти, той не беше толкова умел. С него се оправих за секунди. А що се отнася до теб? Бо потупа с показалец под челюста му. Ти никак не ми се нравиш. Видях онази стая в подземието. Познавах подобни хора в кабалата. Страшно се зарадвах, когато научих, че Тамаз ги е избил до крак. Бо отстъпи назад и замислено се загледа във ветъс. Лордът беше все още прикован към стената от магията на Бо. Обзалагам се, че си бил от онези деца, които измъчват животни за забавление. Кажи ми, някога късал ли си крилете на насекоми? Ветас не отговори. Отговори ми, изрева Борбадор. Ветас трепна. Да, както си и мислех. Е, какво е усещането? Пръстът на Бос се отмести едва забележимо. Дясната ръка на Ветас се оказа откъсната от тялото му от невидими сили. Адамат не можа да определи кой изпищя по-силно – Ветас от болка или Фая от шока. Адамат притисна съпругата си към себе си, притеснен, че всеки миг краката му можеха да го предадат. И имаше голяма вероятност да повърне. Пръстът на Бо потрепна отново. Другата ръка на Ветас се строполи в краката му. Около раменете му изникна слаб пламък. «Хубаво е да обгорим раните», каза Бо. Не бихме искали да умреш твърде бързо. Така постъпвате вие от занаята, нали? Стараете се да държите жертвата колкото се може по-дълго. Магиосникът зашлеви вета с през лицето, сетне повтори удара. Нали? Кажи ми. Така ли е? Адамат тряско пристъпи напред и го сграбчи за ръката. Бог гневно се извъртя към него с повдигнати ръце и огън в очите. Адамат направи всичко по силите си, за да не се отдръпне изплашено. Това е достатъчно, човече. Стига. Той сам не можеше да си повярва, да се хвърли напред, за да пощади ветъс. Само преди час бе готов да му причини всякаква болка. Но сега чувстваше единствено отвращение. Бо отпусна ръце, кимна и си замърмори. Отведете ги, каза привилегированият, като посочи към фая и момчето. Ветас няма да ни избяга. Изведете ги от тук. Адамат прегърна Фая през кръста, за да й позволи да се облегне на него и да ще глезе на си и я поведе вън от димящите руини на сградата. Улицата гъмжеше от хора. Зяпачите стояха на почтително разстояние от поне стотина крачки, любопитството се бореше с страха им от магията. Непосредствено пред постройката хората на Евнуха се бяха събрали заедно с ранените си и пленниците. Някои от тях се отправяха обратно в къщата, след като пожарът и дима бяха премахнати. Адамат зърна сред тях сержант Олдрич и Риплас да раздават нареждания. Инспекторът направи знак на Риплас да се приближи. «Внухът е мъртъв», – тихо и каза той. Довереницата изненадано направи крачка назад, око корила очи. «Моля?» «Как?» «Лорд Ветас». Явно е успял да избяга от Фел и като стана дума за нея. Фел изникна от тълпата зяпачи. Придържаше внимателно едната си ръка от страни, по тялото и личаха множество порязвания. Жената докуцука до него. Ветас е. Ветас е вътре, прекъсна я е Адамат, като положи усилия да овладее гнева си. Фел беше казала, че ще се справи с Ветас. Очевидно се беше оказала надвита. Войниците на Олдрич вероятно бяха мъртви. Адамат нямаше доверие в гласа си, за да каже нещо повече. Щом излезе от къщата, тя изглеждаше отрезвена от обичайната си сдържаност. Какво ще правите с него? Интересуваме единствено какво е направил с сина ми. Извън това, не ме е грижа. За момент Фел и Риплас се взираха предсеняващо една в друга. Вие сте заместничката на Евнуха? Попита Фел. Точно така. Да поговорим. Фел кимна с глава и двете се отдалечиха, за да обсъждат нещо насаме. Адамат стисна Фая в прегръдката си, за да се увери, че е все още там. Тя се сгуши до гърдите му, затворила очи, лицето й бе мокро от сълзи. Децата? Неочаквано попита тя. В безопасност са, каза Адамат. Съжалявам, че не можах да дойда по-рано, но дойде. Само това е от значение. Адамат Куленичи пред нея, притиснал ръката и към устните си. Вече мога да умра спокоен. Ти отново си при мен. Моля те, рече Фая, не дай да умираш точно сега. Глезенът още ме боли. Глава 26. Таниел намери майор Дуравир в клуб Лайнс Енд, заведение от най-висока класа, което щабът бе реквизирал за нуждите на своите офицери. Из целия салон доминираха скъпият червен плат и миризмата на пури. Фотойлите, разпръснати из помещението, бяха покрити с кожите на големи котки от горландския континент. Някакъв сержант свираше на роял въгъла. Разговорите бяха мрачни и приглушени, макар че едва неколцина от офицерите зърнаха появата на Таниел. Той поспря на прага и наместия ката на официалната си униформа, подарък от Михали. Повечето му вещи лежаха затрупани от рухналата планина, сред които и разнородните му униформи. По някакъв начин дебелият майстор-готвач бе успял да се здобие точните му мерки и бе заръчал да му ушият нова. Дори притежаваше съответните сребърни копчета с изобразено върху тях барутно буре. Таниел започна бавно да претърсва помещението с поглед, притиснал фуражка под мишницата си, като се стараеше да не мисли за военните полицаи, които го чакаха отвън. Ако извинението не протечеше по план, нямаше никакво съмнение, че те щяха да го завлекат обратно под арест. Той забеляза майор Доравир в близост до бара. Играеше на карти с някакъв възрастен офицер на около 50 и още двама майори. Таниел си поедъх и се отправи натам, като заобикаляше креслата и кимваше в отговор на редките приветствия. Майор Доравир седеше с гръб към стената, така че нямаше как да не е забелязала приближаването му, но не благоволи да вдигне очи от картите си, щом Таниел спря до масата. Ветеранът, полковник според униформата му, макар лицето му да не бе познато на Таниел, так му казваше. А аз им рекох, че това се дължи на липсата на благородна кръв. Разбирам, че проведената от Тамас чистка представляваше политически ход, ала не може да се отрече, че отсъствието на аристократи сред офицерството е опошлило цялата ни войска. Велики Крезимир, ако той. Офицерът замълча за момент и навъсено погледна към Таниел. Капитане, донесете ми още една бира. За какво говорех? Да, ако там аз. Поче връсто, капитане, жаден съм. Таниел не му обърна внимание. Майор Доравир, поде той. Този път Доравир погледна към него. Проявявате неуважение към полковник Бъртър. Бъртър, по някаква причина това име му звучеше познато. "Моля за извинение, господин полковник," каза Таниел, без да го поглежда, "но трябва да говоря с майор Доравир." "Вече съм полковник," каза Доравир и посочи към яката си. "По какъвто и въпрос да желаете да разговаряте с мен. Тя постави картите си с лицето надолу върху масата и се облегна назад в стола си. Можете да го сторите пред останалите офицери. Таниел преглътна на събралата се в устата му горчилка. Поздравление по случай повишението ви, полковник Дуравир. Знаете ли, аз? Бъртър се надигна. Седнете, сър, остро каза Таниел. Това няма нищо общо с вас. Полковник Дуравир, бих искал да поднеса най-искрените си извинения. Магът се стараеше да говори ясно и без да избързва за неодавнашното си поведение и евентуалните неудобства, причинени ви от него. Таниел не можа да не забележи, че разговорите в целия салон бяха преустановени. Струваше му се, че стотици погледи са насочени към него. Най-вероятно наистина беше така. Полковник Бъртър е мой съпруг, каза Доравир. Извинете му се, съпруг. Та между двамата имаше най-малко 20 години разлика. Вече го сторих, рече Таниел. А току-що се извиних и на вас. Сега ще ви помоля да ме извините. Той му бърна гръб и се отправи към изхода. Спря се, когато Бъртър сумтя. Това Таниел ли беше? Тамасовият Сополанко. Продължавай да вървиш, заповяда си Таниел. Двострелни, каза Бъртър. Върнете се незабавно. Полковник е тан, Таниел застина. Етан беше тук. Полковник Етан, това ли е човекът, който ви усъкати? Това е човекът, който спаси живота ми, отвърна Етановият глас. Спаси и моя. Кресна някой. И моя. Ха, сега си ви спомних, двустрелни, каза Бъртър. Трябва да е било преди пет, може би шест години. Малък хленчлю. Отвратителен войник. Пет пари не давахте за тренировките, само гледахте как да избягате с онази ваша тъмнокоса курва. Никога не съм виждал нещо специално у вас. Явно тя също. Курва. Влора. На самия него може и да му се беше искало да я нарече и по-лошо, когато я бе хванал с онова университетско конте, но нямаше намерение да позволи на някакъв простак с пагони да коментира интимния му живот. Таниел стисна и умруци и бавно си поедъх, за да се успокои. Нищо не го задължаваше да слуша тези глупости. Можеше просто да си тръгне. Бъртър, мисля, че това ти стига за тази вечер, обяви гласът на Етан. Струва ми се, че е време да се оттеглиш. Върви на майната си, Етан, продължи Бъртър. Таниел, виждам, че нещата не са се променили. Никакво чинопочитание. Никакво военно достоинство. Само си сменил една курва с друга. Бъртър, този път в гласа на Етан се долавяше предупреждение. Само дето сегашната е дивачка. Кой знае какво ще му хрумне после. Обзалагам се, че и сега баща му се обръща в гроба всеки път, в който се търкаляш с тази кучка. Таниел се тресеше. Яроста заплашваше да го завладее. С огромно усилие той запази спокойствие и бавно се обърна. Бъртър! Не помня, полковник Бъртър! Помня, капитан Бъртър! Задник, който и до Ефрейторски нашивки нямаше да се издигне, ако не беше извън брачен син на Херцог. Фелдмаршал Тамас се зарече, че докато е жив, няма да допусне този човек да се издигне по-високо. Бъртър почервеня. Току-що си спечелихте седмица в Пранги, двустрелни. Ти си празноглавец и празнодумец, Бъртър. Ти си позор за Адранската униформа. Две седмици. Таниел се стрелна към него и Бъртър се свисепнато. Очевидно очакваше да бъде ударен. Таниел сграбчи полковническите символи и ги откъсна от яката му, захвърляйки ги настрани. Един месец. Изрева Бъртър. Нещо прелетява въздуха и се размаза върху бузата му. Приличаше на картофено пюре. Кой хвърли това? Остро попита Доравир. Не че рулце блъсна Бъртър по носа. В следващия миг той се намери под обстрел от всевъзможни храни. Някой дори плисна сосо отгоре му, накваси униформата му. Сбогувайте се със свободата си, двустрелни. нееше Бъртър. Баща ви е мъртъв. Ще прекарате два месеца окован, а вашата дивачка ще забавлява войниците ми. Таниел направи крачка напред и заби умрука си в брадичката на бъртър, което запрати по-възрастния мъж на земята. Чу как челюста на копелето изпука при щупването си. Охрана! провикна се до равир. Всичко и всички да вървят по дяволите. Таниел изправи с крак стола на бъртър и скочи отгоре. Приятели, изкръщя той, повдигнал ръце в призив за тишина. Столовата изведнъж се успокои и за негова изненада. Всички притихнаха за секунди. Генералният штаб ни е лъгал. Фелдмаршал Тамас не е мъртъв. Дори не е пленен. В този момент той води 7 и 9 бригада към Адранската граница. Това е лъжа. Извика Доравир. Таниел повиши глас, за да я заглуши. Не сте ли се чудили къде е кезианската кавалерия? Преследва Тамас. Един от военните полицаи събори Таниел от стола. Още докато посягаше, някакъв майор го повали на земята. Таниел се изправи на крака. От нас просто се иска да удържим негодниците още няколко месеца. Скоро ще настъпи есен, след нея ще дойде зима, а с нея и Тамас. Прикладът на мускет удари Таниел в стомаха. Той се преви от болка, но си наложи да се изправи. Никакво отстъпване, никакво предаване, офицерската столова гръмна отликуване. Отново полетя храна. Таниел беше повален на пода, хванат за врата, с лице натикано в килима. Свършено е с теб, двустрелни. Просъска до равир. Ти си мъртвец. Таниел не й обръщаше внимание. Офицерите щяха да кажат на войниците си, а войниците щяха да отблъснат врага. В името на Таниел. В името на Тамас. Нила почувства как в нея се надига ужас, докато приближаваше имението над улицата се издигаше гъст, тъмен дим, а вятърът донасеше мъжки викове. Звукът от битка ставаше все по-отчетлив, а над него се извисяваше звук, който бе чувала само веднъж или два пъти през живота си, но не можеше да сбърка покутът на магия. Несъмнено дело на привилегирования Дъфурт. Да Лесно можеше да си представи как длъгнестият привилегирован се превива от смях, докато изпепелява мистериозните нападатели само с едно штракване на пръстите си. Звукът на магията имаше ехо. Почти незабавно подир пукота следваше друг, понякога дори по-силен. Битката продължаваше да кипи по времето, когато Нила остави последния завой зад себе си и изърна задната част на къщата. От прозорците и на трите етажа се издигаше дим. Под облаците му надничаха пламъци, които се пресягаха като пръсти да уловят рамките на прозорците. Отекна трясък, после още един. Не, не ставаше дума за ехо. Някъде в сградата нечия магия се сблъскваше с друга. Нила се затича, стиснала роклята си с две ръце. Кухненската прислуга на отдавна обсъждаше, че лорд Ветас бил повикал някъде от южните земи още една привилегирована. Трябваше да пристигне днес сутринта. Нима въпросната жена се сражаваше с Дафурт. Пронизително извистяване накара ушите й да запищят. Нила залитна към единия край на улицата в опит да се задържи на крака. Пламъците бяха изчезнали. Последва ново извистяване и димът блъвна навън през прозорците като издухан от огромно духало. Подир това нямаше повече дим. Нила се закова на място, далеч по-изплашена от настъпилата тишина, отколкото от звуците на битката. Кой беше победил? И кой с кого всъщност се беше сражавал? Ветас беше ли вътре? Беше ли оцелял? Ами, Яков не беше сигурна дали ще успее да се принуди да влезе в къщата. Вдиша дълбоко няколко пъти в опит да събере кураж. Трясък разцепи въздуха, съборил я на земята. Нила се строполи толкова здраво на улицата, че отрадланта си. Едното крило на къщата се срутваше. Нила смаяно наблюдаваше как стените подават и покриват се плъзва в страни. Керамидите политаха към уличната настилка и се разбиваха отгоре и като хиляди вятърни камбанки сред ураган. Нила се вдигна на крака и се затича, преди да може да помисли. Длантая болеше, пороклята й имаше кръв, но нея не я беше грижа. Яков беше все още вътре, в стаята си на втория етаж. Помещението гледаше към другата улица, но дори и от сегашното си място Нила можеше да види, че ако Яков беше вътре, той е бил премазан. Но може би беше извадил късмет. Може би се беше намирал под леглото или защитен от рамката на вратата. Или част от стената на имението избухна. На улицата се изсипаха мазилка, струшени мебели и някакви късове, които изглежда, някога бяха представлявали човешко същество. Сред руините стоеше мъж беше среден на ръст, с бакенбарди върху иначе гладко избръснатото си лице и костюм, който би изглеждал съвсем на място в банкерския квартал. Не беше особено красив, не беше и грозен, но по някаква причина Нила трепна, щом го видя. Той държеше ръцете си повдигнати с свити пръсти. Носеше бели магиоснически ръкавици и в момента оглеждаше опустошението, което бе нанесъл. Трупащите се зяпачи се отдръпнаха плахо в страни. Някаква жена припадна, когато осъзна какво представляваха сочните късове месо, засипали улицата. Един мъж повърна. Привилегированият огледа тълпата и отпусна ръце. Обърна се и изчезна сред останките на къщата. Преди да го стори обаче, Нила успя да различи върху ръкавиците му символа на Адранските планини на фона на Адморието. Това не беше обикновен привилегирован, а член на Адранската кралска кабала. Нещо и подсказваше, че Дъфорт не е имал шанс срещу подобен противник. Нила си проправи път сред отломките и като приведе глава под една града, влезе в къщата близо до слугинското стълбище. Във всекидневната цареше пълна разруха. Нечи чий мъжки глас зовеше за помощ, друг стенеше. Недалеч от нея, сред парчета потрошени дъски лежеше покрит с мазилка труп. В съседното помещение някой говореше. Звучеше като лорд Ветас. Нила предпазливо влезе в кухнята. Това помещение изглеждаше почти незасегнато от срутването, но за стълбището не можеше да се каже същото. Налагаше се да потърси друг път до втория етаж. Тя пристъпи до вратата на трапезарията и се услуша. Не чу гласове, но долови движение. Надникна през открехнатата врата и едва не се задави, защото погледът й попадна върху жена, прикована следени късове за стената. Тя също носеше магиоснически ръкавици. Може би това беше другата привилегирована на Ветас. Някой заговори. Мъжки глас. Той казваше: Лорд Ветас се стовари в стената на трапезарията с сила, достатъчна да разтърси издързания дом. Отломките се раздвижиха и Нила чу нечи и писък. Лорд Ветас обаче не издаде и звук. В полезрението й се появи Адранският привилегирован. Той говореше тихо, лицето му изразяваше гняв. Мъжът сграбчи Ветас за брадичката и извърна главата му към прикованата магиосница. Внезапно кабалистът се отдръпна. Сега гласът му звучеше спокойно и издържано. Нила го чуда казва «Обзалагам се!» че си бил от онези деца, които измъчват животни за забавление. Кажи ми, някога късал ли си крилете на насекоми? Отговори ми. С задоволство Нила забеляза изплашеното изражение на Ветас. Устните му се раздвижиха, но тя не чу изреченото. Както си и мислех. Е, какво е усещането? Нила се отдръпна от вратата. Викът на Ветас заглуши стенанията на умиращите и ранените в другите части на къщата. Нила се извърна към кухнята в опит да намери друг път през отломките. Започваше да я обзема паника. Трябваше да намери Яков. Трябваше да се махна от тази къща. Макар напрежението да затрудняваше дишането й, Нила почувства вълна от облегчение. Свет аз беше свършено. Дори още да не беше мъртъв, скоро щеше да бъде. Негодникът най-сетне си беше намерил майстора. Нила го изхвърли от съзнанието си. Не, Ветъс не заслужаваше да хаби мислите си за него. Но Яков, Нила, погледа ти се стрелна из кухнята. Детски глас. Откъде беше дошъл? Бързо, Нила, ела да се скриеш. Тя откри Яков на дъното на килера, сгушен зад чувал с брашно. Слугинята погледна към вратата на трапезарията. Няма да има място за мен, каза тя и му помогна да излезе. Къде са Фаечичо чуветас. Попита Яков. От трапезарията се понесе стон. Нила стисна детето за рамото и го избута на улицата по същия път, през който беше дошла. Зяпачите се бяха отдръпнали на безопасност според тях разстояние и се задоволяваха да изчакват появата на полицията и пожарникарите. Някой сграбчи Нила над лакъя, докато си проправяше път сред навалицата. Тя грубо го изблъска, без дори да поглежда към него и продължи да стиска Яков. Нила разсъждаваше трескаво. Все още разполагаше се заровеното край града Сребро. Нямаше никакви пари, нито дрехи, с изключение на тези на гърба си. Щеше да им се наложи да прекусят целия град пеш, да намерят среброто и на другия ден да се върнат обратно, за да го продадат. Какво пък, една или две нощи на улицата нямаше да ги убият. Едва четири пресечки по-надолу Нила осъзна, че всички минувачи се взират в нея. На петата пресечка Яков посочи към роклята и и младата жена осъзна, че кръвта от дланта й се е размазала по цялата дреха. Сякаш се беше въргаляла в нея. След още две пресечки двамата достигнаха редица магазини. «Добре ли сте, госпожице?» Попита някакъв джентълмен, притиснал нос на кърпичка пред лицето си. Изглежда му призляваше само докато я гледаше. Нила му показа дланта си. Просто я одрах. Нищо повече, обясни тя, като се стараеше да звучи непринудено. Изглежда по-лошо, отколкото е в действителност. Джентълменът видимо си отдъхна. Ето там има лекарски кабинет. Той посочи към една от близките табели. Приемат и без да имате час. Много ви благодаря, рече Нила. Тя изчака за момент, докато мъжът продължи по пъти си. Нямаше с какво да плати за посещение при лекаря. Щеше да и се наложи да търпи болката, докато тогава си спомни за сребърната огърлица с перлата около врата си, подарена и от Ветас. Лекарката, възрастна жена с бяла мантия и чифт дребни очилца, вече имаше пациент, ала след един поглед на окървавената рокля на Нила веднага насочи вниманието и към нея. Слугинята даде всичко от себе си да води непринуден разговор по време на промиването и превързването на раната. Обясни, че е паднала на улицата. Неприятно, но поне нямаше нищо изкълчено. А когато стана въпрос за плащането, Богове, забравила съм портмонето си вкъщи. Имате ли нещо против да задържите тази огърлица като залог? Споразумяха се. В добавка Нила дори получи 50 крана срещу огърлицата. Тя изведе Яков през вратата, облегчена, че е стоял мълчаливо през цялото време беше изминала едва половин пресечка, когато я е осени. Привилегированият. Онзи, който бе надвил ветас и бе откъснал ръцете му, беше член на Адранската кралска кабала. Яков, Нила го поведе към едно кафене в пресечката. Ще бъдеш ли така добър да ме почакаш няколко минути? Очите на детето се разшириха. Не ме оставяй сам. Само за няколко минути. Ето, ще ти купя чаша мляко. Ти седни вътре и ме изчакай. Тя се спря и се замисли. Ако не се върна, поискай да те опътят към най-близката казарма. Там кажи на дежурния, че търсиш капитан Олем. В момента той е на фронта, но офицерите ще намерят къде да те настанят. Няма ли да се върнеш за мен? Ще се върна, каза Нила. Но за всеки случай, ако не го сторя, това е, което трябва да направиш. Увереният ти тон го успокои и момчето изправи гръб. Добре, Нила. Тя му купи чаша мляко и го настани на маса до прозореца, като помоли сервитьора да го наглежда за половин час. Срещу десет крана се здоби с една стара престилка, която препаса на троклята си и скри кървавите петна. Сетне Нила пое обратно към дома на лорд Ветас. Междувременно полицаите бяха пристигнали, а пожарникарите пъплеха из целия дом – Останките на Дъфорт бяха покрити с чершав. Мъжете от пожарната тъкмо изваждаха някакъв труп от отломките. Всички от хората на лорд Ветас бяха изчезнали заедно с противниците си. Заради полицията Нила не посмя да се приближи до къщата. Тя започна да обхожда околността, като проверяваше близките улички. Все трябваше да има някакви пустови. Все трябваше да има някого. Но не намери нищо. И хората на Ветас и адранските войници и привилегированият. Всички бяха потънали в дън земя. Тя разшири обсега си на търсене. Едва на петата улица зърна мъж с червендалести бакембарди и изгладен костюм, който се носеше по тротуара на рамил на вид килим, достатъчно голям, за да укрие нечие тяло. Мъжът не носеше магиоснически ръкавици, но Нила беше сигурна, че това е същият човек, кабалистът. Тя се затича да го догони. Той крачеше бавно заради тежеста на килима и си подсвиркваше. Дали пък не се беше припознала? Мъжът завизат един нагъл. Нила предпазливо се приближи до края на постройката. Може би наистина се беше объркала. Привилегированите не носеха сами нещата си. За тази работа си имаха слуги. Тя прекрачи отвъд и едва не изпищя. Само на няколко крачки от нея мъжът седеше върху килима си. При това небрежно бе качил крака върху някаква стара бъчва, сякаш беше седял там цял ден. Мога ли да ви помогна с нещо? Попита той. Нила погледа към улицата. Несъмнено той не би наранил. Не и посред бял ден, насред оживена улица. Сър, поде тя и се поколеба. Как трябваше да се обръща човек към един привилегирован, времето, прекарано с Розалия при Роялистите, само бедо принесло за объркването й. На магиосниците не биваше да се вярва. Милорд, мъжът присви очи, но не каза нищо. Да, определено беше същият човек. И очевидно не му се нравеше, че са го разпознали като привилегирован. Нила се напрегна, готова да побегне. Да, отвърна той. Гласът му бе учтив. Вие сте привилегирован, каза Нила. От Адранската кабала. Мъжът повдигна вежда. И какво ви дава основание да мислите така? Преди около час ви видях да разкъсвате лорд Дъфорд с магията си. Така ли се казваше той? Попита привилегированият. Знаех си, че ми е познат. Този самодоволен пуяк беше член на Кезианската кабала. Изненадан съм, че изобщо са го приели. Срещал съм чудаци с по-голям талант. Той я огледа преценяващо. Какво мога да направя за вас? Постарайте се да измислите нещо добро, защото после ще трябва да ви убие. Да я убие! Нила не се съмняваше, че ще го направи, ако се наложеше. Членовете на кралската кабала бяха пословично жестоки. Тя прочисти гърло и изправи гръб. Възоснова на вашия дълг като кралски кабалист възнамерявам да ви поверя Яков Елдаминс, наследник на короната на Адро. Тя изпусна рязко дъх, едва сега осъзнала, че го е сдържала. Привилегированият продължаваше да се взира в нея с повдигната вежда. Бавно, сякаш осъзнавайки, че тя говори сериозно, веждата му се отпусна. Той отметна глава назад и се засмя. Нила почувства как по устните й заиграва неспокойна усмивка. Нещо смешно ли беше казала? Значи ще го направите. Моля. Разбира се, че не. Да не мислите, че искам някакъв благороден глезлю да ми се увеси на врата. Хлапето е 4 на колко? Четири? На шест? На шест? Привилегированият си изправи. Все тая. Адранската аристокрация е мъртва. И няма да се върне. Той замълча и се огледа. Къде е момчето? Впрочем, на сигурно място. Умно. Сър, каза Нила. Милорд, трябва да го вземете. Той не разполага с ничия закрила. Изглежда, може да се осланя на вас. Аз съм една проста перачка. Носите сервитьорска престилка. Това ли? Не, аз съм перачка. А ето че имате навика да поднасяте разни неща на хората. Трябваха и няколко секунди да осъзнае, че той се шегува с нея. Милорд, каза тя с надеждата, гласът ти да прозвучи власно. Вие трябва да защитите Яков Елдамис. Не, не трябва. Привилегированият въздъхна, сякаш неочаквано се беше изморил и макар преди мигове да й се бе сторило, че е някъде в средата на 20-те, сега изглеждаше много по-стар. Приключих садранската аристокрация. Той примигна и се загледа по-внимателно в нея. С вас срещали ли сме се преди? Нила поклати глава. Е, добре трябва да вървя. Килимът няма да издържи цял ден. Нила почувства надигаща се паника. Беше се провалила. Привилегированият нямаше да защити Яков. Огорчението й не се дължеше на желание да се отърве от момчето, каза си тя, а на разбирането, че то се нуждае от силни и влиятелни покровители. Не от хора като нея. Нали няма да? Да ви убия? Не. Вие се опитвате да скриете един от последните оцелели роднини на Мануч. На никого няма да кажете за мен, поне не и в близко бъдеще. Напротив, каза Нила, Моля, ще ви издам, освен ако не ми дадете думата си, че ще вземете Яков под своя закрила. Голяма сте чаровница. Говоря напълно сериозно. Не се съмнявам в това. Привилегированият се приведе и повдигна единия край на Килима, за да го опре на стената. Огледа го, сякаш се чудеше как точно да го нарами отново. Нила се чувстваше вцепенена. Какво щеше да прави сега? Да, можеше да се здобие с известна сума пари, но после... Килимът ви кърви, отбеляза тя. Така е, съгласи се привилегированият и сведе очи към тъмното петно. Аз смятах, че хубаво съм обгорил раните. По гърба на Нила плъзна хладна тръпка. Кой е вътре? В килима ли? Някакъв идиот на име Ветал или нещо от сорта. Ветас. Да, същият. Нила пристъпи припряно до килима и го изрита. И отново. И отново. Привилегированият я сграбчи за ръката и я дръпна настрани. Той е в безсъзнание, обясни магиосникът. Освен това ми трябва жив, защото още не съм приключил с мъченията. За да извлека информация, Додаде. Нила трябваше да се подпре на близката стена. Имаше чувството, че ще й призлее. Неотдавна, по време на бягството от къщата и хватката на лорд Ветас, всичко бе изглеждало съвсем ясно в съзнанието й. Сега бе изпълнена с въпроси. Част от нея искаше да заплаче. Тя потисна усещането и се опита да събере мислите си. Изненада се да види, че привилегированият все още стои пред нея. Нали казахте, че трябва да го занесете някъде? Рече тя и посочи с брадичка към килима. Магиосникът се приближи към нея. Нила отказа да отстъпи назад. Казвам се, Бо, представи се той. Нила се смръщи. Вижте, няма да взема момчето, продължи Бо. Не съм в състояние да го защитя. Самият аз съм преследван, но мога да ви дам няколко дни безопасност, през които да решите какво да правите. Защо? Бо се засмя. Защото сте достатъчно дръска да отправяте искания към един привилегирован. Защото, доколкото разбирам, познавате този приятел тук, Бо потупа килима с крак и защото сте привлекателна. Но наистина, само няколко дни. Той извади молив и хартия от джоба на ризата си и драсна няколко думи. Най-напред трябва да се погриже за килима си вие вземете момчето и елате на този адрес. И в името на Крезимир, уверете се, че никой не ви следи. Глава 27. Не дейте да шавате, сър.